Very good kind. Първото правило на магиосника. Първа глава. Това растение изглеждаше странно. Мрачни петнисти листа се свеждаха над стебло, стегнало в здрава хватка гладкия ствол на една ела. Понаранената й кора се стичаше смола, а изсъхналите й клони висяха отпуснати, като че елата се опитваше да простене в студената, влажна утрин. Тук там по стеблото на растението стърчаха чашки, сякаш предпазливо оглеждащи за свидетели. Най-напред усети миризмата, беше като от разлагането на нещо, което е било отвратително на вкус дори когато е ставало за ядене. Ричард прокара пръсти през гъстата си коса, докато мисълта му се измъкваше от замъгляващото съзнанието му отчаяние, за да се съсредоточи върху видяното растение. Огледа се за още подобни, но не видя. Всичко останало изглеждаше наред. Кленовете в горната част на старата гора вече бяха започнали да се обагрят в червено и облъхнати от лекия ветрец, гордо показваха новата си премяна. Нощите ставаха все по-студени. Дъбовете, които последни се предаваха на студа, все още стоически носеха тъмнозелените си пълта. Прекарал по-голямата част от живота си в гората, Ричард познаваше всички растения, ако не по име, то поне на външен вид. Още като съвсем малък приятелят му Зет го вземаше с себе си на лов за специални билки. Той показваше на Ричард кои растения да търси, къде растат и защо точно там, назоваваше по име всичко, което виждаха. Много пъти просто разговаряха, старецът винаги се отнасяше с него като с равен, задавайки толкова въпроси, на колкото отговаряше. Зет беше запалил Ричард страстта да учи, да знае. Подобно растение обаче беше виждал само веднъж преди това, и то не в гората. Клонче от него имаше в къщата на баща му, в синия глинен съд, изработен от самия Ричард като малък. Баща му беше търговец и пътуваше много в търсене на екзотични растения и редки видове. Богаташите често се отбиваха при него, за да видят поредната му находка. За него очевидно по-голямо удоволствие представляваше търсенето, отколкото намирането, ако се съди по лекотата, с която се разделяше с най-новите си открития, за да тръгне към следващите. Още от малък Ричард обичаше да прекарва времето си с Зет, докато баща му отсъства. Брат му, Майкъл, беше с няколко години по-голям и тъй като не се интересуваше нито от гората, нито от неподредените разкази на Зет, предпочиташе компанията на градските богаташи. Преди около 5 години Ричард се беше отделил да живее сам, но често се отбиваше у баща си, за разлика от Майкъл, който бе вечно зает и рядко намираше време да го посети. Всеки път, когато заминаваше, бащата оставяше в синия съд бележка за Ричард, с която го информираше за последните новини, разказваше някоя и друга клюка или пък нещо, което му е направило впечатление. Преди 3 седмици, когато Майкъл дойде да му каже, че баща им е бил убит, Ричард отиде в дома му, независимо от настояването на брат си, че е безсмислено, че нищо не може да се направи. Отдавна беше надраснал възрастта, в която правеше каквото каже брат му. За да му спестят гледката, на събралите се хора не искаха да го пуснат до тялото. Въпреки това успя да зърне огромните, отвратителни петна и локвите кръв, кафеникави и засъхнали подъсчения пот. Когато приближи, всички гласове, освен предлагащите съчувствие, стихнаха, което само засили режещата болка. Все пак успя да чуе някакви истории и невероятни слухове за неща, ставащи отвъд границата. За магия. Малката къща на баща му беше разбита, сякаш вътре бе вилнял ураган. Малко неща бяха останали незасегнати. Синият съд за бележки си стоеше на лавицата, а вътре намери клончето от онова растение. То все още лежеше в джоба му. Нямаше представа какво ли послание е оставил баща му чрез него. Обзе го мъка и униния и макар все още да имаше брат си, се почувства изоставен. Това, че вече беше голям мъж, не го спаси от отчаяното чувство, че е осиротял, останал сам самичък на този свят, чувство, познато му от по-рано, от времето на неговото детство, когато почина майка му. Макар баща му да отсъстваше често, понякога цели седмици, Ричард винаги знаеше, че е заминал, но ще се върне. Сега вече нямаше да се върне никога. Майкъл не би му позволил да направи каквото и да е, за да намери убиеца. Беше му казал, че е наел най-добрите следотърсачи и че иска Ричард да стои на страна от тая работа за негово собствено добро. Затова той просто не му показа клончето и всеки ден излизаше сам да търси растението. За 3 седмици обиколи всички пътеки в Еленовата гора, абсолютно всички, дори онези, които малци на други знаеха, но не откри и следа от растението.
Накрая, противно на убежденията си, се остави на вътрешния си глас и тръгна нагоре към старата гора, която се намираше близо до границата. Този глас му подсказваше, че по някакъв начин Ричард знае нещо за убийството на баща си. Предизвикваше го, измъчваше го с мисли, които той не можеше да проумее, и му се присмиваше, задето не успява. Ричард се укоряваше за това, като в същото време се опитваше да убеди сам себе си, че всичко е заради мъката, че няма нищо обезпокояващо. Беше се надявал, след като намери растението, да си отговори на някои въпроси. Сега, когато то беше пред очите му, не знаеше какво да мисли. Гласът престана да му досажда, но пък замлъкна съвсем. Знаеше, че това са просто собствените му мисли и си заповяда да престане да им вдъхва самостоятелен живот. Зед го беше научил на по-смислени неща. Ричард вдигна поглед към огромната агонизираща ела. Отново се сети за смъртта на баща си. Растението е било и там. Сега убиваше дървото. В това растение явно имаше нещо съмнително. Макар да не можеше да направи нищо за баща си, Ричард не би допуснал то да причини още една смърт. Хвана го здраво и го задърпа с силните си ръце, като разкъса жилавите филизи, впиващи се в стеблото на дървото. И точно тогава растението го ухапа. Една от чашките се стрелна напред и го перна по опакото на лявата ръка, при което Ричард отскочи назад от болка и изненада. Разглеждайки малкия белег, видя нещо като трън, врязал се в месото в процепа на раната. Ясно. Растението носи неприятности. Посегна към ножа си, за да извади с него тръна, но не го намери. Първо се изненада, но веднага след това си спомни причината да го забрави и се укори, задето е позволил на унинието да го обземе до там, че да пропусне да вземе със себе си в гората нещо толкова важно. Опита се да извади тръна с ногти. С нарастващо безпокойство гледаше как той, сякаш жив, се забива все по-надълбоко. Провлачи нокътя на показалеца си през раната, за да го хване и изхвърли навън. Колкото по-надолу ровеше, толкова по-надълбоко се забиваше трънът. Докато се бореше, оголемявайки раната все повече, цялото му тяло плувна в гореща трескава пот, така че реши да спре. Трънът изчезна в бликащата кръв. Ричард се огледа наоколо и забеляза тъмночервени кавите есенни листа на малко люлчино дръвче, отрупано с тъмносините си плодове. Под него, сгушено в една извивка на корените му, откри каквото търсеше, а умово растение. С облегчение и много внимателно откъсна крехкото стръкче близо до основата и леко изцеди лепкавата бистра течност в раната. Усмихна се, като мислено благодари на стария зет, задето го беше научил да използва умовото растение така, че то да окаже най-бърз ефект върху рана. Меките мъхести листа винаги напомняха на Ричард за зет. Сокът притъпи острата болка, но не и безпокойството му от факта, че не може да извади тръна, който се забиваше все по-надълбоко в плътта му. Клекна и разрови с пръст земята, постави стръкчето в дупката и натрупа наоколо мъх, за да може то да поникне отново. Горският шум изведнъж стихна. Над земята, прескачайки дървета и листа, премина тъмна сянка и Ричард стреснато вдигна глава. Въздухът над него засвистя и се завихри. Сянката имаше застрашителни размери. Птиците напуснаха укритията си по дърветата и започнаха да надават тревожни сигнали във всички посоки. Ричард гледаше нагоре, търсейки пролуки в зелено-златистия балдахин над себе си, за да види през тях какво може да хвърля такава сянка. За момент зърна нещо голямо. Голямо и червено. Нямаше представа какво би могло да бъде, но в един миг в главата му проблесна споменът за слухове и истории за същества, идващи отвъд границата. Кръвта замръзна в жилите му. Растението носи неприятности, отново си помисли той. Онова нещо в небето вероятно също. Спомни си какво казват хората в такива случаи. Едно зло никога не идва само. Беше абсолютно сигурен, че няма желание да се среща с следващото зло. Като се опита да потисне страховете си, тръгна да бяга. Просто празни приказки на суеверни хора, каза си. Запита се какво би могло да бъде това същество, голямо и червено. Невъзможно, нямаше нещо, което да лети и да е с такива размери. Може би е било облак или пък игра на светлината. Не, не можеше да излъже себе си, не беше облак. Докато бягаше, погледна нагоре с надеждата да успее да му хвърли още един поглед, след което се насочи към пътеката, опасваща хълма. Знаеше, че от другата и страна теренът става много по-стръмен, което щеше да му даде възможност да огледа небето спокойно. Клони, мокри от снощния дъжд,
го удряха през лицето, докато тичаше, прескачайки паднали дървета и малки каменисти поточета. Шубракът се протягаше да докосне бързите му крака. Пъстри петна слънчева светлина го изкушаваха да погледне нагоре, но не му позволяваха да види онова, което търсеше. Дишаше бързо, накъсано, студена пот се стичаше по челото му, чуваше бесния ритъм на сърцето си, докато се спускаше безразсъдно надолу по хълма. Най-накрая излезе от гората и стъпи на пътеката, като едва не се сгромоляса. Плъзна поглед по небето и видя нещото, твърде далеч и с твърде малки размери, за да може да определи какво е, но му се стори, че има крила. Премигна срещу ярко-синьото небе, прикри очи с ръка, опитвайки се да види дали наистина е бил прав. Нещото сви зад хълма и изчезна. Не можеше да каже със сигурност дали наистина е било червено. Задъхан, Ричард се строполи върху един гранитен блок от към страната на пътеката. Ръцете му разсеяно чупеха изсъхнали вейки от близкото дръвче, докато погледът му бягаше надолу към езерото Трънт. Може би трябваше да се върне и да разкаже на Майкъл за случилото се, за растението и за онова червено нещо в небето. Знаеше, че брат му ще се изсмее на последното. Самият Ричард реагираше по същия начин на подобни истории. Не, Майкъл само щеше да се ядоса, че е ходил близо до границата и е нарушил забраната му да търси убийца. Знаеше, че той се притеснява за него, в противен случай нямаше непрекъснато да му бае на главата. Вече голям човек, Ричард си позволяваше да приема с усмивка непрекъснатите му напътствия, макар все още да му се налагаше да понася неодобрителните му погледи. Отчупи още една вейка и отчаяно я запрати срещу един гладък камък. Каза си, че трябва да престане да страда от това, че брат му вечно го получава. В крайна сметка Майкъл винаги всички получаваше, дори баща им. Ричард остави на страна строгите съждения за брат си, днес беше голям ден за Майкъл. Днес той заемаше поста на първи съветник. От тук насетне щеше да е отговорен за всичко, не само за самия град на елените, но и за всички градове и села в западната земя, дори за хората от дълбоките провинции. Отговорен за всеки и всичко. Майкъл заслужаваше подкрепата на Ричард, имаше нужда от нея, той също беше загубил баща. Церемонията, последвана от пищно тържество, щеше да се извърши след обед в неговата къща. Щяха да се съберат влиятелни личности от най-отдалечените краища на западната земя. Ричард също трябваше да присъства. Ако не друго, поне хубавата храна щеше да е в изобилие. Установи, че умира от глад. Докато седеше замислен, погледът му се плъзгаше по отсрещната страна на езерото Трънд далеч в ниското. От тази височина в бистрата вода се виждаше ту каменистото дъно, ту зелената растителност, ограждаща дълбочините. По край брега се виеше пътеката на ловците, която криволичеше между дърветата, като от време на време извеждаше на открито, за да се скрие след миг отново в гората. Ричард много пъти беше вървял в този участък от нея. Пролетно време близо до езерото тя ставаше влажна и мочурлива, но в толкова късен сезон вероятно вече беше пресъхнала. Както криволичеше между дърветата във високите части на старата гора, пътеката на ловците на места се приближаваше доста близо до границата, и на север, и на юг. Поради тази причина повечето пътници я избягваха и вместо това минаваха през Зеленовата гора. Ричард беше горски водач и осигуряваше безопасността на пътниците, преминаващи през горите около града на елените. Повечето от тях бяха пътуващи сановници, които предпочитаха сигурната компания на местен водач вместо самостоятелния избор на посока. Нещо прикова погледа му. Забеляза движение. Без да знае какво би могло да бъде, той се вторачи в движещото се петно от другата страна на езерото. Когато то отново се появи на пътеката, минаваща през рядка редица дървета, вече беше сигурен човек. Може би е приятелят му, Чейс преследвача. Кой друг освен граничен надзирател би се мотал по тия места? Ричард скочи от камъка, захвърли вейките на земята и пристъпи напред. Фигурата се движеше по пътеката към откритото пространство на края на езерото. Не беше Чейс, долу имаше жена, жена в рокля. Коя ли жена би се отдалечила толкова навътре в старата гора, и то в рокля? Ричард гледаше как тя се движи по брега на езерото, как се появява и изчезва заедно с пътеката. Като че ли не бързаше, но в същото време не изглеждаше и да се разхожда просто ей така. По-скоро вървеше с отмерената крачка на опитен пътник. Това му прозвуча логично, близо до езерото не живееха никакви хора. Друго движение привлече вниманието му.
Напрегна очи, за да различи сенките. Зад жената имаше още хора. Трима, не, четирима мъже, облечени в пелерини с качулки, я следваха на известно разстояние. Те се прокрадваха зад нея, като се прикриваха ту зад дърво, ту зад камък. Оглеждаха се. Изчакваха. Тръгваха. Ричард стоеше изправен, с широко отворени очи, с изострено внимание. Те я дебнеха. Веднага разбра, беше срещнал следващото зло. Втора глава. В първия момент Ричард се вцепени, без да знае какво да предприеме. Не можеше да бъде сигурен, че четиримата мъже наистина преследват жената, най-малкото не и преди да е станало твърде късно. Всъщност, какво изобщо му влизаше в работата? А отгоре на всичко не беше взел дори ножа си. Какъв шанс имаше един невъоръжен мъж срещу четирима въоръжени? Гледаше как жената върви по пътеката. Гледаше как мъжете я следват. Какъв шанс имаше жената? Той се наведе напред и напрегна мускули. Сърцето му забило докато се опитваше да вземе някакво решение. Сутрешното слънце пареше на лицето му, дишането му се участи. Знаеше, че на известно разстояние пред жената пътеката на ловците се разклонява. Трескаво се опита да си представи къде точно се пада това разклонение. Главният път вървеше отляво на жената, продължаваше по край езерото и се качваше нагоре по хълма вляво от мястото, където стоеше той, после свиваше към него, натам, откъдето наблюдаваше сега. Ако жената продължеше по този път, Ричард можеше да я дочака и да й каже за мъжете. А после? Пък и това щеше да отнеме твърде много време. До тогава вероятно ще са я хванали. В главата му започна да се оформя идея. Скочи на крака и затича надолу по пътеката. Ако успееше да я настигне преди тях и преди да е дошла до разклонението, би могъл да я изведе към дясната пътека, която тръгваше нагоре към откритите скални тераси, отдалечаваше се от границата и се приближаваше до града на елените, до помощта. Ако поддържаха добро темпо, Ричард щеше да има време да прикрива следите им. Мъжете нямаше как да разберат, че двамата са тръгнали по страничната пътека. Щяха да мислят, че жената все още се движи по главната, или поне за известно време, колкото да се заблудят и тя да бъде отведена в безопасност. Все още уморен от неотдавнашния бяг през гората, Ричард дишаше тежко, докато с всичка сила тичаше надолу по пътеката. Тя правеше рязък завой отново към гората, така че поне отпадаше грижата, че мъжете могат да го забележат. Докато тичаше, около него проблясваха слънчеви лъчи. От двете страни на пътеката се издигаха стари борове, чието иглички покриваха земята с дебел килим, поглъщащ звука от стъпките му. След известно време започна да се оглежда за разклонението. Не можеше да каже със сигурност какво разстояние е изминал. Гората не му предлагаше никакъв ориентир, а пък и не помнеше къде точно се пада страничната пътека. Тя не беше широка и човек лесно можеше да я пропусне. След всеки следващ завой поглеждаше с надеждата и сега да се появи и това му вдъхваше сили да продължава напред. Опита се да си представи какво ще каже на жената, когато най-сетне я срещне. Мисълта му се движеше със скоростта на краката му. Тя можеше да си помисли, че е един от преследвачите й, или пък да се изплаши, или пък да не му повярва. Нямаше да има много време да я убеди да тръгне с него, да й обясни, че иска да й помогне. Изкачи малко възвишение и отново се огледа за разклонението, но като не го видя, продължи да бяга. Накъсаното му дишане издаваше крайно изтощение. Знаеше, че ако не стигне до разклонението преди жената, ще заловят и двама им и тогава единственото им спасение щеше да бъде да бягат по-бързо от преследвачите си или да се бият с тях. И от двете възможности косата му настръхваше. Тези мисли го накараха да усили темпото. По гърба му се стичаше пот, от която ризата му залепваше за тялото. Сутрешната прохлада се бе превърнала в пареща жега, поне така му се струваше, макар да знаеше, че това е само от напрежението. Докато тичаше, виждаше как от двете му страни очертанията на гората се размазват. Точно преди един рязък завой надясно видя разклонението, като за малко не го пропусна. Огледа се набързо за следи, за да разбере дали тя вече е била тук и дали е тръгнала по малката пътечка. Не беше. Почувства облегчение. Падна на колене и изтощен се отпусна назад върху петите си, опитвайки се да си поеме въздух. Първата част от плана му беше приключила успешно. Беше изпреварил жената. Сега трябваше да я накара да му повярва, преди да е станало твърде късно.
Хвана се отстрани за корема, където изпитваше остра болка, и като се опитваше да си поеме дъх, си помисли притеснено колко глупаво ще изглежда пред жената. Ами ако това бяха просто братя, които играят с сестра си на някаква игра, щеше да прилича на глупак. Всички освен него щяха добре да се посмеят. Погледна надолу към ухапаното на ръката си. Беше зачервено и пулсираше болезнено. Спомни си нещото в небето. Върна се на походката на жената, вървеше така, като че преследва цел, а не като дете, което си играе. Беше жена, не дете. След това си припомни и как се вцепени, когато видя онези зад нея. Четирима мъже, предпазливо преследващи една жена, поредното странно нещо за тази сутрин. Поредното зло. Не, поклати глава той, не беше игра. Можеше да вярва на очите си. Не беше игра. Те я дебнеха. Ричард се понадигна. Целият се обливаше в гореща пот. С наклонено напред тяло и ръце, опрени на коленете, си пое дълбоко въздух, преди да се изправи напълно. Очите му се спряха върху младата жена, излизаща от завоя пред него. За миг дъхът му спря. Кафявата й коса, гъста, богата и дълга, допълваше очертанията на тялото й. Беше висока почти колкото него и горе-долу на същата възраст. Рокля като нейната не беше виждал никога през живота си, матово-бяла, с четвъртито деколте, прекъсвана единствено от вързаната на кръста жълто-кафява кожена кесия. Беше ушита от фина и гладка, почти лъскава материя и нямаше никакви дентели и набори, каквито Ричард бе свикнал да вижда по роклите на другите жени, никакви апликации или цветове, променящи начина, по който роклята обгръща тялото. Изглеждаше елегантна в простотата си. Жената спря и дългите, изящни дипли на роклята, които величествено я следваха, се събраха около краката й. Ричард тръгна към нея, но се спря на около три крачки разстояние, за да не я оплаши. Стоеше изправена и безмълвна, с прибрани до тялото ръце. Веждите й имаха изящната извивка на гръблива птица в полет. Зелените й очи без страх се спряха на неговите. Връзката между двамата беше толкова силна, че заплашваше да го лиши от идеята за собствено аз. Изпита чувството, че винаги я е познавал, че винаги е била част от него, че нейните нужди са и негови. Жената го държеше в погледа си като в желязна хватка, през очите като че надничаше в душата му, сякаш търсеше отговора на някакъв въпрос. Тук съм, за да ти помогна, каза си той на ум. И в тези думи се криеше повече смисъл, отколкото във всичко друго, което бе изричал през живота си. Напрежението в погледа изчезна, с което и хватката около него се отпусна. В очите й видя нещо, което го впечатли повече от всичко останало в нея. Разум. Видя го да плъмти там, запалвайки я цяла, и това го накара да повярва безрезервно на почтеността й. Почувства се в безопасност. В главата му прозвуча предупредителен сигнал, напомнящ му защо е тук и колко скъпо е времето им. Бях там горе, посочи той хълма, откъдето идваше, и те видях. Тя проследи с поглед ръката му. Той също се обърна и видя, че сочи непроходимия горски гъсталак. Дърветата пречеха да се види хълмът. Мълчаливо отпусна ръка, опитвайки се да прикрие объркването си. Очите й отново се спряха на неговите в очакване. Ричард започна отначало, стараейки се да не повишава глас. Бях на хълма над езерото. Видях те да вървиш по пътеката край брега. Преследват те няколко души. Тя не издаде чувствата си, но продължи да го гледа. Колко? Въпросът й му се стори странен, но и отговори. Четирима. Лицето й пребледня. Извърна глава и огледа гората зад тях, като бързо плъзна поглед по сенките, след това отново се обърна към него, зелените й очи потърсиха неговите. Да не си решил да ми помогнеш. Освен чрез пребледнялото лице изисканите й черти по никакъв друг начин не издаваха чувствата й. Преди в главата му да успее да се оформи мисъл, се чу да казва да. Изражението на лицето й омекна. Какво предлагаш? Има една малка пътечка, която тръгва от тук. Ако вървим по нея, а те продължат по главната, можем да им избягаме. А ако не продължат? Ако тръгнат след нас? Ще прикрия следите ни, той поклати глава, опитвайки се да я успокои. Няма да тръгнат след нас. Виж, няма време. Ако тръгнат, прекъсна го жената, тогава какво ще правим? За миг той се вгледа внимателно в лицето й. Много ли са опасни? Тя настръхна. Много. От начина, по който жената изговори думата, дъхът му спря. За миг забеляза как през погледа й преминава сянка на див ужас.
прокара пръсти през косата си. Ами, тази пътечка е тясна и стръмна. Няма как да ни обградят. Имаш ли оръжие? Той поклати глава вместо не, твърде ядосан на себе си за забравения нож, за да може да отговори гласно. Тя кимна. Тогава да побързаме. Звезда, звезда, звезда. След като решението вече беше взето, двамата млъкнаха, за да не издадат по този начин местонахождението си. Ричард набързо прикри следите им и кимна да върви пред него, така че той да остане между нея и мъжете. Тя не се поколеба. Когато тръгна в указаната от него посока, полите на роклята й се разлюляха след нея. Избоялата вечно зелена растителност в старата гора ги притискаше от двете страни на пътеката, която всъщност представляваше тесен, тъмен, зелен, ограден с стени път, врязан сред шубрака и клоните. Не виждаха нищо около себе си. На тръгване Ричард огледа местността зад тях, макар погледът му да не стигаше много надалеч. Поне докъдето се виждаше, беше чисто. Тя вървеше бързо, без да се налага той да я подканя. След известно време наклонът се увеличи и теренът стана каменист, дърветата се разредиха, откривайки по-широка гледка. Пътеката се виеше по край дълбоки падини и през покрити с листа долини. Под краката им се разпръскваха сухи листа. Борът и смърчът отстъпиха място на широколистни видове, предимно бели брези, а по горския килим заиграха малки слънчеви петна, изпаднали от клоните, полюшващи се над главите им. Черните точки, налепени по белите стволове на брезите, приличаха на стотици очи, втренчени в двамата пътници. Като се изключи дрезгавият глас на някой друг гарван, обаждащ се от време на време, мястото беше съвсем тихо и спокойно. В подножието на една гранитна стена, по край която вървеше пътеката, той направи знак с ръка пред устата да стъпва внимателно, за да не вдигат шум, който да издаде местонахождението им. Ричард чуваше как всеки гарванов крясък отеква през хълмовете. Познаваше мястото. Гранитната стена можеше да изпрати звука на мили разстояние. Посочи и покритите с мъх заоблени камъни, които застилаха равната горска настилка. Показа й, че възнамерява да вървят по камъните, за да не чупят сухите съчки, скрити под шумата. Разчисти малко листа и посочи няколко, направи се, че ги чупи, след което сви длан около ухото си. Тя кимна, че е разбрала, повдигна полите си с една ръка и тръгна нагоре по скалите. Той я докосна по рамото, за да я накара да се обърне, и се престори, че се подхлъзва и пада, като по този начин я предупреди да стъпва внимателно, тъй като мъхът е хлъзгав. Тя се усмихна и преди да продължи, отново кимна, че е разбрала. Усмивката изненада Ричард и го сгря, вдъхна му спокойствие. Докато се придвижваше от един покрит с мъх камък върху друг, почти беше убеден, че ще успеят да избягат. С увеличаването на наклона на пътеката гората се разреждаше все повече. Скалата, дошла на мястото на почвата, предлагаше оскъдни възможности за пускане на корени. Скоро единствените дървета наоколо, чепати, криви и ниски, бяха онези, забили корени в пукнатините, съпротивляващи се на вятъра, чиято сила можеше да изтръгне нестабилната им котва. Двамата тихо се измъкнаха измежду дърветата и стъпиха на терасата. Пътеката не винаги си личеше ясно и заблуждаваше с множество фалшиви разклонения. Налагаше се жената често да се обръща назад към него, а той да я направлява, посочвайки с ръка или пък с кимане. Ричард се чудеше как ли е името й, но страхът от четиримата мъже го възпираше да говори. Макар пътеката да беше стръмна и трудно проходима, нямаше нужда да забавя темпото заради жената. Тя се катереше бързо и с лекота. Забеляза, че краката й бяха обути в стабилни високи обувки от мека кожа, обувки на опитен пътник. Имаше цял час, откакто излязоха от гората, катерейки се право нагоре срещу слънцето. Движеха се на изток по скалните тераси, преди пътеката да завие отново на запад. Мъжете, ако все още бяха отзад, трябваше да се взират срещу слънцето, за да ги видят. Ричард гледаше да вървят колкото е възможно по-прилепени до земята и докато се изкачваха, често поглеждаше през рамо за следа от четиримата. Когато ги видя край езерото Трънт, те имаха добро прикритие, но сега мястото беше прекалено открито, за да успеят да се скрият. Зад него беше чисто, което го накара да се почувства по-добре. Не бяха проследени. Нямаше и следа от мъжете, които вероятно бяха намили надолу по пътеката на ловците. Колкото повече се отдалечаваха от границата, приближавайки града, толкова по-добре се чувстваше Ричард. Планът му беше успешен.
След като по нищо не личеше да ги преследват, той си помисли, че могат да си позволят почивка, тъй като ръката му пулсираше, но жената с нищо не показваше, че иска или се нуждае от нещо подобно. Тя продължаваше да върви напред, сякаш мъжете бяха по петите им. Ричард си спомни лицето й, когато я попита дали са опасни, и бързо отхвърли всяка мисъл за почивка. С напредването на деня времето ставаше необичайно топло за късния сезон. Небето беше светло-синьо, ясно, само с няколко малки бели облачета, носещи се по него. Единият от тях бе придобил удължената форма на змия с наклонена глава и навирена опашка. Понеже видът му беше доста необичайен, Ричард си спомни, че и по-рано същия ден, или може би вчера, бе забелязал този облак. Трябваше да запомни и да каже това на Зет следващия път, когато го види. Зет можеше да гадае по облаците и ако Ричард забравеше да му разкаже какво е видял, щеше да му се наложи да изтърпи едночасова лекция за значимостта на облаците. Вероятно Зет наблюдаваше облака в същия този момент и си мислеше дали Ричард го е забелязал. Пътеката ги изведе към южната страна на неголямата отвесна планина, където пресичаше една съвсем отвесна скала, дала името на планината. Минавайки през средата й, пътеката предлагаше панорамен изглед към южните части на Старата гора, а вляво от двамата, сред мъгла и облаци, почти скрити зад скалната стена, оставаха високите, назъбени върхове на границата. Ричард видя почернели, умиращи дървета, контрастиращи с зеления килим наоколо. По-нагоре, в по-близките до границата райони, мъртвите дървета ставаха повече. Растението, каза си той. Двамата напредваха бързо по пътеката през скалата. Вървяха през абсолютно открита местност, без никакъв шанс да се скрият, всеки би могъл да ги забележи от пръв поглед. На другия край на скалата обаче пътеката се спускаше надолу към Еленовата гора и влизаше в града. Дори мъжете да бяха разбрали грешката си и да ги бяха последвали, Ричард и жената имаха сигурна преднина. Към края на скалата пътеката разшири коварната си теснина до пространство, достатъчно да побере двама души, вървящи редом. Поглеждайки през рамо към заоблените камъни, останали на неколко стотин фута под тях, Ричард прокара за успокоение дясната си ръка по скалата. Обърна се и огледа пътя зад себе си. Пак никой. Докато той се обръщаше, жената се вцепени на мястото си, а полите на роклята й се завъртяха около краката й. Отпред на пътеката, там, където само преди миг нямаше никой, стояха двама от мъжете. Обикновено Ричард беше по-едър от останалите мъже. Тези тук бяха доста по-високи от него. Тъмнозелените им пелерини с качулки засенчваха лицата им, но не можеха да скрият мускулестите им тела. Ричард мислеше трескаво как са успели да се озоват пред тях. Той и жената се завъртяха, готови да побягнат. Горе от скалата паднаха две въжета. По тях се спуснаха другите двама мъже и като се приземиха тежко на краката си, пресякоха всяка възможност за отстъпление. На ръст бяха като другите двама. В катарамите и ремъците под пелерините им беше подреден цял арсенал оръжия, проблясващи на слънцето. Ричард се обърна към първите двама. Те спокойно свалиха качулките си. Имаха гъсти руси коси и дебели вратове. Лицата им бяха строги, внушителни. «Ти можеш да си вървиш, момче. Имаме работа с момичето». Гласът на мъжа беше дълбок, почти приятелски. Въпреки това заплахата режеше като бръснач. Докато говореше, той свали кожените си рукавици и ги затъкна в колана си, без да си направи труда дори да погледне към Ричард. Очевидно не виждаше в него препятствие. Ако се съди по това, че останалите трима чакаха мълчаливо, докато той говореше, явно беше водачът им. Никога преди Ричард не беше изпадал в подобна ситуация. Никога не си позволяваше да изгуби присъствие на духа и ведрото му настроение обикновено превръщаше намръщените погледи в усмивки. Ако не ставаше с приказка, беше достатъчно бърз и силен, за да предотврати неприятностите, преди някой да пострада, а наложеше ли се, просто си тръгваше. Знаеше, че на тези мъже не им е до приказки, а и очевидно не се бояха от него. Щеше му се да може да си тръгне. Потърси зелените й очи и видя в тях изражението на горда жена, молеща горещо за помощ. Приближи се към нея и каза с тих, но твърд глас. Няма да те изоставя. На лицето й се изписа облегчение. Леко допря ръката си до неговата и кимна едва забележимо. Стой между тях, не им позволявай да ме нападнат едновременно, прошепна. И внимавай да не се докоснеш до мен, когато ме атакуват.
ръката изтисна неговата, очите й се взираха в очите му в очакване на потвърждението, че е разбрал инструкциите й. Той кимна. Нека добрите духове ни помагат, каза тя. Отпусна ръце по край тялото си и се обърна към двамата мъже зад тях, лицето й беше напълно спокойно, безизразно. Върви си по пътя, момче, гласът на водача беше станал по-строг. Свирепите му сини очи проблясваха. Той скръцна с зъби. Последна възможност. Ричард преглътна с усилие. Опита се да звучи като че си вярва. И двамата ще си тръгнем. Стори му се, че сърцето му засяда в гърлото. Не и този път, каза водачът, като даде да се разбере, че е приключил с приказките и измъкна зловещ на вид крив нож. Мъжът до него извади от ножницата, висяща през гърба му, къс меч. С разкривена усмивка замахна към вътрешната страна на ръката си и острието на меча се обагри в червено. Зад Ричард се чу звук от изваждане на оръжие от ножницата. Той се вцепени от страх. Нещата се развиваха твърде бързо. Нямаха шанс. Никакъв. За един кратък миг всички застинаха неподвижни. Ричард потрепери, когато четиримата нададоха дивите бойни викове на мъже, готови да загинат в смъртната схватка. Стремително се спуснаха напред. Онзи с късата сабя тръгна към Ричард, въртейки оръжието си във въздуха. Ричард чу как в същия момент някой от другите хваща жената. В следващия миг, точно преди първият да стигне до него, нещо като гръмотевица безгръмощно разтърси въздуха. От силата на удара всяка част на тялото му изкрещя от режеща болка. Около тях се вдигна облак прах. Мъжът с меча също почувства болката и за миг вниманието му се отклони от Ричард, насочвайки се към жената. Докато той неистово се хвърляше напред, Ричард отстъпи назад към стената и с двата си крака скочи върху гърдите му с всичка сила. Блъсна го в празното пространство в страни от пътеката. Очите на мъжа бяха широко отворени от изненада, докато падаше надолу с издигнат в две ръце над главата си меч. За своя най-голяма изненада Ричард видя, че един от мъжете зад него също пада надолу с разпрани и облени в кръв гърди. Преди да разбере какво става, водачът с кривия нож прелетя край него, устремен към жената. Пътьом той стовари свободната си ръка между гърдите на Ричард. Бързият удар изкара дъха му и го залепи за стената, а главата му се трясна в скалата. Докато полагаше усилия да остане в съзнание, единствената му мисъл беше, че трябва да му попречи да се приближи до жената. Събрал сила, която не подозираше, че притежава, той сграбчи с мощната си ръка водача и го обърна към себе си. Ножът описа кръг над главата на Ричард. Острието проблесна срещу слънцето. Сините очи на мъжа бяха жадни за кръв. Никога през живота си Ричард не бе изпитвал подобен страх. В този миг разбра, че го очаква неизбежна смърт. Като от небитието се появи последният от четиримата, издигнал над главата си къс меч, чието острие беше потънало в кръв, и се блъсна във водача, промушвайки го в корема, като му изкара дъха. Сблъсъкът беше толкова жесток, че отнесе и двамата в пропастта под скалата. Докато падаха, последният крещеше неистово от гняв и викът му спря чак когато двамата срещнаха облите камъни долу. Ричард стоеше слисан и гледаше в бездната. С неохота се обърна към жената, страхувайки се да я погледне, ужасен, че ще я намери разкъсана и безжизнена. Вместо това тя седеше на земята, опряна на скалата, и изглеждаше изтощена, но невредима. Изражението на лицето й беше отсъстващо. Всичко свърши толкова бързо, че той не разбра какво се случи и как. Беше сам с жената във внезапно настъпилата тишина. Стовари се до нея на един затоплен от слънцето камък. Главата го болеше ужасно от удара в скалата. Виждаше се, че жената е добре, така че не я попита нищо. Беше твърде развълнуван, за да говори, и усещаше, че и с нея е така. Тя забеляза кръв по опакото на ръката си и я изтри в стената, прибавяйки я към червените петна, които вече бяха там. Ричард си помисли, че ще повърне. Не можеше да повярва, че са живи. Виждаше му се невъзможно. Каква беше тази гръмотевица без гръм? И болката, която дойде след нея. Никога преди не беше изпитвал нещо подобно. Потръпна при мисълта за него. Каквото и да беше, беше свързано по някакъв начин с жената и му бе спасило живота. Беше се намесила някаква неземна сила и той съвсем не беше сигурен, че иска да узнае каква е тя. Жената отпусна глава назад върху стената и се извърна към него. Дори не знам как се казваш. Мислех да те питам преди, но се страхувах да говоря, тя посочи неопределено към склона.
Страхувах се от тях. Не исках да ни открият. Ричард си помисли, че тя е на път да се разплаче, и я погледна. Не плачеше, но той знаеше, че малко й остава. Кимна, че е разбрал за мъжете. Казвам се Ричард Сайфър. Зелените й очи изучаваха неговите, докато той я гледаше. Лекият ветрец разнасяше по лицето и кичури коса. Жената се усмихна. Малцина са тези, които биха останали с мен. Той установи, че гласът ѝ е привлекателен колкото и всичко друго в нея. Глас, който подхожда на пламъчетата разум в очите й. Това почти го остави без дъх. Ти си рядко срещан човек, Ричард Сайфър. За свое най-голямо неудоволствие, усети как се изчервява. Тя отклони погледа си и отмести с ръка кичурите коса от лицето си, като се направи, че не е забелязала. Аз съм. Стори му се, че тя тръгна да казва нещо, което веднага след това реши да премълчи. Отново се обърна към него. Аз съм Калан. Фамилията ми е Амнел. Ричард остана в очите и един цял дълъг момент. Ти също си рядко срещен човек, Калан Амнел. Малцина биха се държали като теб. Тя не се изчерви, но се усмихна отново. Имаше особена усмивка, необикновена усмивка, която криеше зъбите й. Устните й оставаха стиснати, както става, когато човек доверява някому нещо. Очите й блестяха. Беше усмивка на съпричастност. Ричард се изтегна, почувства болезнената цицина отзад на главата си и потърси кръв по пръстите си. Нямаше, макар да беше убеден, че е нормално да има. Върна погледа си върху нея, пак се запита какво ли се случи, какво ли направи тя и как. Тази грамотевица без гръм, това, че той избута един от мъжете долу в пропастта, че другият зад него уби партньора си, вместо да забие меча си в нея, а след това довърши и водача, и себе си. Е, Калан, приятелко, можеш ли да ми кажеш как така ние сме живи, а онези четиримата не са? Тя го погледна с изненада. Това ли искаше да кажеш? Кое? Калан се поколеба. Приятелко. Ричард повдигна рамене. Разбира се. Ти току-що каза, че съм останал с теб. Това е нещо, което приятелите правят един за друг, не е ли така? Той се усмихна. Калан извърна глава настрани. Не знам. Тя навиваше ръкава на роклята около пръста си, забила поглед в земята. Никога преди не съм имала приятел. Освен може би сестра ми. Ричард почувства мъката в гласа й. Е, сега вече имаш, каза с най-жизнерадостния си глас. В крайна сметка току-що заедно преживяхме нещо доста ужасяващо. Помогнахме си един на друг и оцеляхме. Тя просто кимна. Ричард погледна отвъд старата гора, към горите, където се чувстваше у дома си. Слънчевата светлина караше зеленото на дърветата да изглежда пълно с живот, изобилно. Погледът му се плъзна вляво, към черните петна, към мъртвите и умиращи дървета, които изпъкваха на фона на пръщящите от здраве техни съседи. Допреди тази сутрин, преди да открие растението и то да го ухапе, Ричард нямаше представа, че то живее близо до границата и пъпли из горите. Рядко се качваше до старата гора, толкова близо до границата. Други не биха се приближили дори на мили от нея. Имаше и такива, които се осмеляваха да отидат малко по-надалеч, при положение, че се движеха по пътеката на ловците или ако самите те бяха ловци, но пак не стигаха толкова близо до границата. Границата означаваше смърт. Говореше се, че да навлезеш в граничната област означава не само да загинеш, но и да загубиш душата си. Граничните надзиратели следяха стриктно хората да стоят настрани от нея. Той я погледна косо. А какво ще кажеш за другото? Защо сме живи? Как стана всичко? Калан отбягна погледа му. Мисля, че добрите духове ни запазиха. Ричард не повярва на нито дума от това. Но колкото и силно да искаше да узнае отговора, беше против принципите му да кара някой да казва неща, които не желае. Баща му го беше научил да уважава правото на всеки да има свои собствени тайни. Тя сама щеше да избере кога да ги сподели, ако изобщо пожелаеше. Но той нямаше да се опитва да я заставя да го прави. Всеки си има тайни. Той също. Всъщност, след убийството на баща му и особено след днешните събития, Ричард почувства как тайните му се раздвижват в дълбините на мозъка му, оставяйки някакво потискащо чувство в душата му. Калан, каза той, като се постара гласът му да звучи успокоително, това, че сме приятели, означава, че не си длъжна да ми казваш нищо, което не искаш, и въпреки това аз ще продължа да съм ти приятел.
Тя не го погледна, но кимна в знак на съгласие. Ричард се изправи. Главата го болеше, ръката го болеше, а сега установи, че го болят и гърдите, там, където го беше ударил мъжът. Отгоре на всичко се сети, че е гладен. Майкъл беше забравил за тържеството на брат си. Погледна към слънцето и разбра, че ще закъснее. Надяваше се да не пропусне словото на Майкъл. Ще вземе Калан с себе си, ще разкаже на Майкъл за мъжете, а той ще се погрижи тя да е в безопасност. Подаде й ръка, за да й помогне да се изправи. Тя го погледна учудено. Ричард остана така, с протегната към нея ръка. Калан го погледна в очите и пое ръката му в своята. Ричард се усмихна. Никога ли приятел не ти е подавал ръка, за да ти помогне да се изправиш? Калан отвърна очи. Не. Ричард видя, че тя се почувства неловко и промени темата. Кога за последен път си слагала нещо в устата си? Преди 2 дни, каза тя безчувствено. Веждите му се повдигнаха. Тогава трябва да си погладна и от мен. Ще те заведа при брат ми. Той хвърли поглед от ръба на скалата. Ще трябва да му кажем за телата. Той знае какво да прави. Отново се обърна към нея. Калан, знаеш ли кои бяха тези мъже? Погледът в зелените й очи стана суров. Наричат ги четворка. Те са нещо като убийци. Пращат ги да убиват. Тя отново се сепна. Убиват хора. Лицето й възвърна спокойното си изражение. Мисля, че колкото по-малко хора знаят за мен, толкова повече ще съм в безопасност. Ричард беше объркан. Никога преди не бе чувал нещо подобно. Прокара пръсти през косата си, опитвайки се да осмисли чутото. Мрачни, потискащи мисли отново се заблъскаха в главата му. По някаква причина изпита ужас от евентуалния й отговор, но се почувства длъжен да я попита. Погледна я изпитателно, като този път очакваше да чуе истината. Калан, откъде се появи тази четворка? За миг тя се втренчи в него. Вероятно са ме проследили на излизане от средната земя и през границата. Кръвта на Ричард замръзна в жилите, по ръцете му преминаха натласъци иглички, които се насочиха назад към тила му, карайки малките косъмчета там да настръхнат. Дълбоко в него се надигна гневна вълна, тайните му се разбушуваха. Тя сигурно лъжеше. Никой не може да премине през границата. Никой. Никой не можеше да влиза или излиза от средната земя. Границата я беше погълнала още преди Ричард да се роди. Средната земя беше земя на магията. 3 глава. Къщата на Майкъл представляваше масивна постройка от бял камък, разположена доста в страни от пътя. Под различен ъгъл и наклон се свързваха в сложни форми покриви, покрити с плочи, над които се извисяваше остър пилон от уловно стъкло, който отразяваше светлината към централната зала. Върху алеята, която водеше към къщата, хвърляха сянка под лъчите на следобедното слънце до столетни бели дъбове, следващи извивките и между просторни зелени ливади и отвеждащи към изрядно подредените градини, разположени от двете и страни в симетрични форми. Градините бяха потънали в цвят. Имайки предвид късния сезон, Ричард предположи, че цветята сигурно са отглеждани в парници специално за случая. Той видя хора в изискани дрехи да се разхождат по поляните и из градините и изведнъж се почувства не на място. Предполагаше, че изглежда ужасно в своите мръсни, потни горски одежди, но не му се щеше да губи време да си ходи до вкъщи, за да се приведе в ред. Освен това беше в мрачно настроение и външният му вид не го занимаваше особено. Имаше си много по-сериозни проблеми. От своя страна Калан не изглеждаше чак толкова не на място. Нейната необичайна, но впечатляваща рокля противоречеше на факта, че тя също току-що е излязла от гората. Като се има предвид колко много кръв остана върху отвесната скала, той се изненада, че под дрехите й нямаше и следа. Някак си беше успяла да се запази чиста, докато мъжете се избиваха един друг. Когато забеляза огромното притеснение на Ричард, след като му каза, че е преминала през границата и идва от средната земя, тя не отвори повече дума за това. Ричард имаше нужда от време, за да го осмисли, и не трябваше да се бърза. Вместо това започна да го разпитва за западната земя, какви са хората там, къде живее той. Ричард ти разказа за къщата си в гората, за това, че му харесва да живее извън града, че е горски водач и работата му е да прекарва през Зеленовата гора пътници, тръгнали за или от града. Къщата ти има ли камина? Беше попитала тя. Има. Използваш ли я? Да, готвя там непрекъснато, беше отговорът му.
Защо? Тя само повдигна рамене, оглеждайки околността. Просто ми липсва усещането да седя пред огън, това е всичко. Приден, пълен с толкова объркани събития, прибавени към цялата му мъка, Ричард се почувства по-добре, разговаряйки с нея, макар тя непрекъснато да лавираше между тайните си. Имате ли покана, господине? Обади се нечий плътен глас, идващ от към сумръка около входа. Покана? Ричард се обърна да види кой го вика и срещна една дяволита усмивка. На свой ред също се усмихна. Беше приятелят му Чейз. Ричард горещо се здрави с граничния надзирател. Чейз беше едър мъжага, гладко избръснат, с светло кестенява коса, която издаваше възрастта му чрез посивяващите си краища. Гъсти вежди засенчваха напрегнатите му кафяви очи, които не спираха да се оглеждат бавно наоколо, дори докато говореше с някои очи, които забелязват всичко. Този му навик често оставяше у хората впечатлението, абсолютно неправилно впечатление, че не следи разговора. Ричард знаеше, че независимо от едрата си фигура Чейз е страхотно бърз, когато се наложи. От едната страна на колана му висеше връзка ножове, а от другата боен боздуган с 6 остриета. Над дясното му рамо се виждаше дръжката на къс меч, а през лявото висеше арбалет с пълен набор стрели с шипове и стоманени остриета. Ричард повдигна едната си вежда. Изглежда, се готвиш да се присъединиш към трапезата. Усмивката се изпари от лицето на Чейз. Не съм тук като гост, погледът му се спря на Калан. Ричард почувства неловката ситуация. Хвана Калан за ръката и я дръпна напред. Тя пристъпи леко, без страх. Чейз, това е моя приятелка, казва се Калан. Той и се усмихна. А това е Дел Брандстоун. Всички го наричат Чейз преследвача. Мой стар приятел. С него сме в безопасност. После се обърна обратно към Чейз. Ти също можеш да имаш доверие. Тя погледна едрия мъж, усмихна му се и кимна в знак на съгласие. Чейз и кимна веднъж в смисъл, че няма проблеми, сякаш думата на Ричард е достатъчен залог. Погледът му се плъзна по тълпата, спирайки се на определени хора, проявяващи интерес към тях тримата. Избута другите двама от обляното в слънчеви лъчи открито пространство около стълбите към сянката повстрани. Брат ти повика всички гранични надзиратели, преди да продължи, той направи пауза, за да хвърли още един поглед наоколо. За своя лична охрана. Моля, това е пълна глупост. Ричард не можеше да повярва. Майкъл разполага с домашната охрана и с армията. За какво са му и малкото гранични надзиратели? Чейз постави ръка върху дръжката на единия от ножовете си. За какво наистина? Лицето му не издаваше никакви чувства. Това рядко се случваше. Може би сме му необходими тук, за да направи впечатление. Хората се страхуват от надзирателите. Откакто убиха баща ти, ти потъна в гората, не казвам, че нямаше да направя същото, ако бях на твое място. Казвам само, че не си се мяркал наоколо. Странни неща се случват, Ричард. Разни хора се разхождат нагоре-надолу нощем. Майкъл ги нарича граждани с чувство за отговорност. Той разправя някакви глупости за заговори против правителството. Навсякъде е поставил гранични надзиратели. Ричард се огледа, но не видя нито един. Знаеше, че това не означава нищо. Ако граничен надзирател не желаеше да бъде забелязан, можеше да стои под носа ти и пак да не можеш да го видиш. Докато гледаше как очите на Ричард сновът наоколо, Чейз барабанеше с пръсти по дръжката на ножа. Момчетата ми са тук, повярвай ми. Добре де, а откъде знаеш, че Майкъл греши, ами убийството на бащата на първия съветник и цялата тая история? Чейз го погледна възможно най-възмутено. Познавам цялата измет на западната земя. Няма никакъв заговор. Може би щяхме да се позабавляваме, ако имаше, но ми се струва, че съм просто част от декора. Майкъл нареди да стоя така, че да ме виждат. Изражението на лицето му стана по-сурово. А що се отнася до убийството на баща ти, ами Джордж Сайфър, аз помним толкова отдавнашни времена, толкова отдавнашни, когато ти още не си бил роден, времената от преди границата. Той беше добър човек. Гордеех се, че мога да го нарека приятел. В очите му проблесна гняв. Вече поизкълчих някой и друг пръст. Той премести тежестта на другия си крак, хвърли още един поглед наоколо и след това спря отново зловещото си изражение върху Ричард. Здраво ги поизкълчих. Достатъчно,
че да накарам притежателите им да кажат и майчиното си мляко, ако се наложи. Никой не знае абсолютно нищо и, повярвай ми, ако знаеше, щеше да бъде щастлив да посъкрати разговора ни. За първи път ми се случва да няма кого да преследвам и да не мога да надуша абсолютно никаква следа. Той свира мене и усмивката му се върна на лицето, щом погледът му се плъзна по Ричард, оглеждайки го от главата до петите. Като говорим за измет, ти какви си ги вършил? Приличаш на някой от моите клиенти? Ричард погледна Калан, след това отново Чейз. Бяхме високо горе в старата гора, той сниши глас. Нападнаха ни четирима мъже. Чейз повдигна вежда. Да познавам някой от тях. Ричард поклати глава. Чейз се намръщи. И какво стана с тия четиримата, след като ви нападнаха? Нали знаеш пътеката, която пресича отвесната скала? Разбира се. Лежат на камъните под нея. Ще трябва да си поговорим. Чейз отпусна рамене и се вгледа в двамата. Ще хвърля един поглед, той сключи вежди. Как го направихте? Ричард размени бърз поглед с Калан, после пак се обърна към граничния надзирател. Мисля, че добрите духове ни помогнаха. Чейз хвърли по един подозрителен поглед и на двамата. Така ли? Ами, май ще е по-добре да не казваш това на Майкъл точно сега. Не мисля, че той вярва в добри духове. Чейз внимателно се вгледа в лицата им. И ако решите, че имате нужда, вие двамата елате да преспите в къщи. Там ще сте в безопасност. Ричард си помисли за многобройната челят на Чейз, която със сигурност не желаеше да излага на опасност, но, от друга страна, не искаше да спори, така че просто кимна. По-добре да влезем вътре. Убеден съм, че Майкъл тъгува за мен. Минутка само, има още нещо, каза Чейз. Зет иска да те види. Много е разтревожен. Казва, че било много важно. Ричард хвърли един поглед нагоре към небето и видя същия змиевиден облак. Мисля, че аз също искам да го видя. Обърна се и се приготви да върви. Ричард, каза Чейз и го погледна така, че всеки друг би замръзнал на мястото си, кажи ми какво правеше толкова високо в старата гора. Ричард не се смути. Същото каквото и ти, опитвах се да надуша следа. Суровото изражение на Чейз омекна и на лицето му се изписа нещо подобно на усмивка. И надуши ли нещо? Ричард кимна, показвайки на ранената си червена ръка. И даже хапе. Ричард и Калан се обърнаха и потънаха в тълпата от хора, които влизаха в къщата, като прекосяваха порталната врата и се отправяха по белите мраморни коридори към изящната централна зала за гости. Мраморните стени и колони излъчваха зловеща студенина там, където падащите отгоре слънчеви лъчи ги докосваха. Ричард винаги бе предпочитал топлината на дървото, докато Майкъл поддържаше мнението, че всеки може да отиде в гората и да си направи каквото си поиска от дърво, докато с мрамора било друго. Ако искаш мрамор, ще трябва да наемеш много хора, живеещи в дървени къщи, да работят за теб. Ричард си спомни времето, когато майка им бе все още жива и двамата с Майкъл си играеха в прахоляка, правейки къщи и крепости от клечки. Тогава Майкъл му помагаше. Толкова се нуждаеше от помощта на брат си сега. Хора, които Ричард познаваше, го поздравяваха с ледена усмивка или бързо ръкостискане. Калан идваше от друга земя, така че той остана изненадан колко добре се чувства тя сред всички тези знатни особи. Мина му мисълта, че сигурно и тя е някаква важна личност. Маловажните хора не са преследвани от хайки убийци. Беше му трудно да се усмихва на всички. Ако слуховете за неща, идващи от към границата, се окажеха верни, то тогава западната земя беше в опасност. Хората, живеещи в покрайнините на града на елените, вече се страхуваха да излизат нощем и разказваха истории за полуизядени трупове. Ричард се опитваше да ги убеди, че това са трупове на хора, умрели от естествена смърт, а след това намерени и разкъсани от диви животни. Подобни неща се случваха непрекъснато. Отвръщаха му, че са се появили някакви чудовища, слизащи от небето. Той смяташе всичко това за суеверни безсмислици. До този момент. Дори сред толкова много хора Ричард беше самотен. Беше объркан и не знаеше какво да прави. Към кого да се обърне? Калан бе единствената, която му помагаше да се чувства по-добре, но в същото време изпитваше страх от нея. Битката при скалата го ужаси. Щеше му се да я вземе със себе си и да се махнат. Зет сигурно знаеше какво трябва да се направи. Преди границата е живял в средната земя, макар никога да не говореше за това.
а после и онова потискащо чувство, че всичко, което се случва, има връзка с смъртта на баща му, а смъртта на баща му пък е свързана с тайните на Ричард, тайните, с които го бе натоварил баща му, единствено него. Калан постави ръка на рамото му. Ричард, съжалявам, не знаех. За баща ти. Съжалявам. След ужасните неща, които се бяха случили днес, той почти беше забравил за това, докато Чейс не го подсети. Почти. Леко свира мене. Благодаря. Изчака, докато покрай тях мине една жена, облечена в рокля от синя коприна с бели копринени волани около врата, на ръкавите и на гърдите. Докато тя минаваше, той заби поглед в земята, за да не се налага да отвръща на усмивката й, в случай, че има такава. Беше преди 3 седмици. Той разказа накратко за случилото се. Калан го изслуша със съчувствие. Съжалявам, Ричард. Може би предпочиташ да останеш сам. Той се насили да се усмихне. Не, всичко е наред. Бях сам достатъчно дълго време. Добре е да имаш приятел, с когото да поговориш. Тя леко му се усмихна, кимна и двамата продължиха да си пробиват път през тълпата. Ричард се чудеше къде ли е Майкъл. Стори му се странно, че не се е появил още. Макар вече да не му се ядеше, знаеше, че Калан не е слагала нищо в устата си от 2 дни. Той оцени забележителната й способност за самоконтрол, при положение, че наоколо имаше толкова много вкусоти. Апетитните миризми започнаха да променят мнението му, че не е гладен. Наведе се към нея. Гладна ли си? Много. Заведе я до една дълга маса, отрупана с подредена в редици храна. Върху нея имаше огромни димящи подноси с наденички и меса, варени картофи, няколко вида сушена риба, печена риба, пиле, пуйка, купчини сурови зеленчуци, нарязани на ивици, големи супници, зелева супа с наденички, лучена супа, зеленчукова супа, плата с хлябове, сирена, плодове, сладкиши, кейкове, бурета с вино и бира. Прислужниците непрекъснато сновяха напред-назад, като внимаваха блюдата да не се изпразват. Калан внимателно ги огледа. Някои от момичетата, които сервират, са с дълги коси. Това позволено ли е? Ричард се огледа малко объркан. Да. Всеки може да има каквато си пожелае коса. Виж там. Наведе се към нея и поставил ръката си близо до гърдите, посочи нещо. Онези жени там са съветници, някои от тях са с къси коси, други с дълги. Както предпочитат. Погледна я с крайчеца на окото си. Теб да не би да те карат да си стрижеш косата. Тя повдигна вежди към него. Не. Никой никога не ме е карал да си стрижа косата. Просто там, откъдето идвам, дължината на женската коса показва определено положение в обществото. Това означава ли, че ти си човек с значително положение? Той смекчи въпроса си с игрива усмивка. Имам предвид, като гледам каква прекрасна дълга коса имаш. На свой ред тя му отвърна с лека усмивка, в която обаче нямаше веселост. Така е според някой. Предполагам, че след тази сутрин ти също си помислил нещо подобно. Всеки човек може да бъде само онова, което е, нито повече, нито по-малко. Добре, ако питам нещо, което не трябва да пита приятел, просто ме сритай. Усмивката й се разтегли и на лицето й се изписа онази особена усмивка с затворени устни, която му беше направила такова силно впечатление преди. Усмивка на съпричастност. Той също се усмихна. Обърна се към масата и откри едно от любимите си ястия, ребърца в пикантен сос, сложи няколко в малка бяла чиния и я подаде. Опитай първо от това. Любимо ми е. Калан задържа чинията на една ръка разстояние, оглеждайки я подозрително. От какво месо са? Свинско, каза той малко изненадан. Нали знаеш, от прасе. Опитай, това е най-вкусното нещо на масата, гарантирам ти. Тя се успокои, приближи чинията към себе си и изяде съдържанието й. Самият Ричард изяде половин дозина, поглъщайки с наслада всяка хапка. После сложи в чиниите им и малко наденички. Ето, опитай и тези. На лицето й отново се изписа подозрение. Те от какво са? От свинско и говеждо, малко подправки, не знам точно какви. Защо? Да не би да има някои неща, дето не ги ядеш? Някой, отговори тя уклончиво. Преди да изяде една наденичка. Може ли малко зеленчукова супа, моля? Той изсипа в изящна бяла купа с златна рамка, която размени с чинията й. Калан пое с 2 ръце и я опита. На лицето й се изписа усмивка.
Хубава е, точно каквато я правя и аз, не мисля, че нашите две земи са чак толкова различни, колкото си мислиш. Докато тя допиваше остатъка от супата си, Ричард, почувствал се по-добре след казаното от нея, взе дебела филия хляб, сложи върху нея няколко парчета пилешко и когато тя привърши с супата, взе купата от ръцете и й подаде хляба. Тя го взе и без да спира да яде, се отправи към единия ъгъл на залата. Той остави купата и я последва, като пътьом стискаше някоя и друга ръка. Притежателите на ръцете хвърляха недоволни погледи на облеклото му. Когато стигна до празното място край една колона, Калан се обърна и го погледна. Би ли ми донесъл парче сирене? Разбира се, какво да бъде? Тя огледа тълпата. Няма значение. Ричард си проправи път обратно през навалицата до масата и избра две парчета сирене, като едното изяде по пътя обратно към нея. Тя го взе, когато той и го подаде, но на место да го изяде, остави ръката си да се отпусне надолу по край тялото и сиренето падна на пода, сякаш беше забравила, че го държи. Лош избор. Тя отвърна с далечен глас. Мразя сирене. Взираше се по край него в една точка на другия край на залата. Ричард се намръщи. Защо тогава го поиска? В гласа му се долавяше раздразнение. Продължавай да ме гледаш, каза тя, като отново спря погледа си на него. За теб в другия край на залата има двама души. Наблюдават ни. Исках да разбера дали гледат мен или теб. Когато те изпратих до масата, те проследиха до там и обратно. Не обърнаха никакво внимание на мен. Така че следят теб. Ричард постави ръцете си на раменете и я завъртя, за да може да погледне сам. Плъзна поглед над главите на хората към отдалечения край на залата. Това са двама от помощниците на Майкъл. Познават ме. Вероятно се чудят къде съм бил и защо изглеждам толкова ужасно. Той се вгледа в очите и каза тихо, така че никой да не ги чуе. Всичко е наред, Калан, успокой се. Онези четиримата от сутринта са мъртви. Вече си в безопасност. Тя поклати глава. Ще последват и други неща. Не трябва да оставам с теб. Не бих искала да подлагам живота ти на опасност. Ти си приятел. Няма начин друга четворка да те проследи, не и след като вече си тук, в града на елените. Невъзможно е. Беше достатъчно добре запознат с изкуството на проследяването, за да бъде сигурен в думите си. Калан закачи с пръста си яката му и го придърпа към себе си. В зелените й очи проблесна искрица на застрашителна нетърпимост. Гласът ти се превърна в бавен, пронизителен шепот. Когато напуснах земята си, петима магьосници скриха следите ми с заклинания, така че никой да не знае на къде съм тръгнала и да не може да ме проследи, а след това се самоубиха, за да не може никой да ги накара да проговорят. Тя гневно скръцна с зъби, очите й се навлажниха. Започна да трепери. Магьосници? Ричард се вцепени. Най-накрая си пое въздух и внимателно махна ръката й от ризата си, поемайки я в двете си ръце, гласът му едва се чуваше сред глъчката. Съжалявам. Ричард, боя се до смърт. Калан трепереше все по-силно. Ако днес не те бях срещнала, нямаш представа какво щеше да стане с мен. Смъртта щеше да бъде най-доброто, което можеше да ми се случи. Не знаеш нищо за тези хора. Тя се затресе неистово, без да се опитва да овладее страха си. Кожата по ръцете му настръхна. Леко я премести зад колоната, където не можеха да ги видят. Съжалявам, Калан. Нямам представа за какво говориш. Ти знаеш поне малко за нещата, докато аз нямам абсолютно никаква представа. Също съм оплашен. Днес на скалата. Никога не съм изпитвал подобен страх. И всъщност не направих нищо, което би могло да ни спаси. Ричард видя колко е оплашена и това му даде сили да се опита да я успокои. Това, което направи, каза тя, като с усилие изричаше гласно думите, беше достатъчно. Достатъчно, за да ни спаси. Без значение колко нищожно си мислиш, че то беше достатъчно. Ако не ми беше помогнал, не бих искала моето присъствие да ти навлече неприятности. Той стисна ръката и по-здраво. Няма. Имам приятел, Зет. Може би той ще знае какво да направим, за да си в безопасност. Малко е странен, но е най-умният човек, който познавам. Ако има някой, който знае какво трябва да направим, това е Зет. Щом можеш да бъдеш проследена навсякъде, тогава няма къде да избягаш. Те ще те открият. Нека те заведа при Зет. Веднага след като Майкъл произнесе речта си, ще отидем у дома.
Ще можеш да поседиш срещу огъня, а на сутринта ще те заведа при Зет. Той се усмихна и посочи с брадичка към близкия прозорец. Погледни. Тя се обърна и видя Чейз да стои вън до един висок, заоблен в горната си част, прозорец. Граничният надзирател я погледна през рамо и намигна, усмихвайки се топло, преди да приключи с огледа на района. За Чейз четворката би била просто забавление. Докато се оправя с тях, би ти разказал някоя наистина сериозна случка. Откакто му казахме за мъжете, те наблюдава. Това предизвика у нея вяла усмивка, която бързо се изпари. Има и още нещо. Мислех, че в западната земя ще съм в безопасност. Така трябваше да бъде. Ричард, аз можах да премина границата единствено защото беше използвана магия. Тя все още трепереше, но вече започваше да възвръща контрола над себе си, окуражавана от Ричард. Не зная как тези четиримата са я преминали. Това не би трябвало да е възможно. Дори не би трябвало да знаят, че съм напуснала средната земя. Нещо е променило правилата. Ще се заемем с това утре. За сега си в безопасност. Освен това би отнело дни на друга четворка да стигне до тук, нали така? Това ще ни даде възможност да измислим нещо. Калан кимна. Благодаря ти, Ричард Сайфър. Приятелю. Но знай, че ако те изложа на някаква опасност, ще си тръгна преди да пострадаш. Тя издърпа ръката си и избърса очи. Още съм гладна. Можем ли да хапнем още нещо? Ричард се усмихна. Разбира се, какво ти се яде? Някоя от твоите любими вкусоти. Върнаха се обратно при масата и докато чакаха да се появи Майкъл, хапнаха още. Ричард се почувства по-добре не заради това, което тя му каза, а поради факта, че успя да научи още малко за нея, също и защото я бе накарал да се почувства в безопасност. Щеше все някак да намери разрешение на проблема и щеше да разбере какво става с границата. Колкото и да се страхуваше от отговорите, щеше да ги узнае. Из тълпата се понесе шепот, всички глави се обърнаха към отдалечения край на залата. Беше Майкъл. Ричард хвана Калан за ръката и се запъти натам, по-близо до брат си, на разстояние, от което можеха да го виждат. Когато Майкъл се качи на подиума, Ричард разбра защо се бе забавил толкова. Беше чакал слънчевата светлина да падне на точно определено място, така че той да застане под слънчевите лъчи и в своята слава да бъде осветен така, че да го виждат всички. Майкъл беше не само по-нисък, но и по-тежък и пълен от Ричард. Слънчевата светлина огряваше гъстата му непокорна коса. На горната му уст нагордо се пъчеше мустак. Беше обут в широки бели панталони, а бялата му туника с богати ръкави беше пристегната в кръста с златен колан. Застанал така под лъчите на слънцето, Майкъл наистина блестеше, хвърляйки същата студена, зловеща светлина, която струеше и от огрение от слънцето мрамор. Стоеше там очевидно спокоен, контрастиращ с мрачния фон. Ричард вдигна ръка, за да привлече вниманието му. Майкъл го забеляза и се усмихна на брат си, задържайки погледа си върху него за миг, когато започна да говори, след което извърна очи към тълпата. Дами и господа, днес аз поех поста първи съветник на западната земя. Залата зашумя. Майкъл слушаше без да помръдне, след това внезапно вдигна ръка във въздуха в знак, че желая тишина. Изчака, докато заглъхне и последното покашляне. Съветниците от всички краища на западната земя избраха мен за водач на народа ни в тези бурни времена, защото аз притежавам смелостта и способността да изведа всички ни на пътя към едно ново време. Твърде дълго живяхме с очи, взрени в миналото, а не в бъдещето. Твърде дълго преследвахме древни духове, без да забележим повика на новото време. Твърде дълго слушахме онези, които искаха война, и пренебрегвахме гласа на онези, които ни водеха по пътеката на мира. Тълпата подивя. Ричард се вцепени. За какво говореше Майкъл? Каква война? Нямаше с кого да се бият. Майкъл отново вдигна ръка и, този път без да дочака да утихнат, продължи. Аз няма да стоя с скръстени ръце, докато западната земя е изложена на опасност заради тези предатели. Лицето му беше зачервено и разгневено. Тълпата зашумя отново, този път имаше и размахани във въздуха и юмруци. Хората скандираха името на Майкъл. Ричард и Калан се спогледаха. Граждани с чувство за отговорност дойдоха да идентифицират тези безмозъчни типове, тези предатели. В същия този миг,
Когато всички ние свързваме сърцата си в една обща цел, граничните надзиратели се грижат за безопасността ни, армията залавя конспираторите, организиращи заговор против правителството. Те не са просто престъпници, както бихте могли да си помислите, а уважавани влиятелни хора. През множеството се надигна вълна от недоволство. Ричард не можеше да повярва на ушите си. Нима това беше вярно? Заговор? Брат му не би говорил за това, без да е убеден в думите си. Много влиятелни хора. Това определено обясняваше защо Чейс не знаеше нищо по въпроса. Майкъл стоеше сред слънчевите лъчи и чакаше тълпата да утихне. Когато започна отново, гласът му беше топъл и мек. Но това е вече минало. Днес вече гледаме напред към нови хоризонти. Една от причините да бъда избран за първи съветник е, че поради факта, че съм роден в града на елените, съм изживял живота си в сянката на границата, сянка, която тегнеше над живота на всички нас. Но това е вече минало. Светлината на новия ден винаги надвива сенките на нощта и ни показва, че страховете ни имат формата на призрака на собствените ни умове. Трябва да гледаме напред към деня, в който границата няма да я има, защото нищо не е вечно, нали така? И когато настъпи този ден, трябва да сме готови да протегнем приятелска ръка, а не меч, както се опитват да ни убедят някои. Последното само би довело до една безполезна война и никому не нужни жертви. Нужно ли е да изразходваме силите си, за да започнем една война с хора, от които сме били разделени толкова дълго, хора, които са предци на мнозина от нас тук? Нима трябва да упражняваме насилие върху собствените си братя и сестри просто защото не ги познаваме? Каква загуба? Трябва да използваме силите си, за да унищожим реалното зло, което ни заобикаля. Ще дойде време, може би не докато сме живи, но все пак ще дойде, когато трябва да сме готови да посрещнем нашите братя и сестри, с които сме живели разделени тъй дълго. Ние трябва да обединим не само двете, но и всичките три земи. Защото ще дойде ден, когато подобно на границата между Западната и Средната земя, ще изчезне и втората граница между Средната земя и Дъхара и всичките три земи ще станат една. Трябва да очакваме деня, в който ще споделим радостта от обединението, ако имаме смелостта да го направим. И тази радост ще тръгне от нас тук, събраните днес в града на елените. Ето защо аз се погрижих да спра онези, които се опитваха да ни вкарат във война с нашите братя и сестри, просто поради факта, че един ден граници няма да има. Това не означава, че не се нуждаем от армията, защото никой не може да знае какви заплахи го очакват по пътя към мира, но знаем, че е безсмислено да си ги създаваме сами. Майкъл простя ръка над множеството. Ние, събраните в тази зала, сме бъдещето. На вас, като съветници на Западната земя, се пада отговорността да предадете посланието до всички краища на земята ни. Занесете нашето мирно послание до добрите хора. Те ще видят истината в сърцата ви. Моля ви, помогнете ми. Искам нашите деца и внуци да се възползват от плодовете на това, което днес посяваме. Искам да тръгнем по пътя на мира, който ще ни изведе към бъдещето, така че, когато настъпи мигът, следващите поколения да се възползват и да ни благодарят. Майкъл стоеше с наведена глава и здраво стиснати до гърдите и юмруци. Слънчева светлина струеше около него. Аудиторията беше толкова развълнувана, че в залата цареше абсолютна тишина. Ричард видя сълзи в очите на мъже и жени, които плачеха открито. Всички погледи бяха вперени в Майкъл, който стоеше непоклатим като скала. Ричард бе изумен. Никога не беше чувал брат си да говори толкова убедено и красноречиво. Всичко, казано от него, звучеше толкова смислено. В края на краищата самият той стоеше тук с жена от друга страна, от Средната земя, и тя вече му беше приятел. Но четирима други се бяха опитали да го убият. Не, не е точно така, помисли си той. Искаха да убият нея, аз просто се оказах на пътя им. Те му предложиха да го оставят да си върви и решението да остане и да се бие беше единствено негово. Той винаги се беше страхувал от хората отвъд границата, а сега имаше приятел оттам, точно както беше казал Майкъл. Започваше да гледа на брат си с други очи. Хората бяха развълнувани от думите му както никога преди. Майкъл пледираше за мир и приятелство с други народи. Какво ли не беше наред тук? Защо ли се чувстваше неспокоен? А сега нека продължим нататък, каза Майкъл, към истинското нещастие, което ни заобикаля. Докато сме се притеснявали за границите,
които не са сторили зло на никой от нас, редица наши семейства, приятели и съседи са страдали и умирали. Трагични и ненужни смърти, причинени от огъня. Да, точно това казах. Огън. Хората си зашушукаха объркано. Майкъл започваше да губи връзката си с тълпата. Той сякаш очакваше това, местеше погледа си от лице на лице, оставяйки объркването да се засили, а след това драматично простря ръка напред и посочи с пръст. Към Ричард. Ето. Изкрещя той. Тълпата се обърна като един. Хиляди очи се насочиха към Ричард. Там стои обичаният ми брат. Ричард се опита да се дръпне назад. Обичаният ми брат, който споделя с мен, той притисна юмрук към гърдите си, трагедията от загубата на нашата майка, загуба, причинена от огъня. Огънят отне майка ни, когато бяхме малки, и ни остави да отраснем сами, без нейната любов и грижи, без напътствията й. Не някакъв въображаем враг отвъд границата я отмъкна, а врагът, наречен огън, нея я няма да ни утеши, когато страдаме, когато плачем нощем. И онова, от което боли най-много, е, че това не трябваше да се случва. Сълзи, блестящи на слънцето, се стекоха по бузите на Майкъл. Съжалявам, приятели, моля да ми простите, той изтри сълзите си с кърпичка, която му беше под ръка. Просто тази сутрин разбрах за още един огън, взел живота на красиви млади майка и баща и оставил дъщеря им сираче. От това болката се възроди в мен и не можех да си замълча. Сега вече всички бяха отново категорично на негова страна. Никой не спираше сълзите си. Една жена обви ръка около рамото на Ричард, който стоеше безмълвен. Тя прошепна колко много съжалява. Чудя се колко ли от вас са изпитали болката, с която живеем аз и брат ми всеки ден. Моля ви, онези от вас, които имат любим човек или приятел, наранен или дори убит от огъня, моля ви, вдигнете ръце, доста ръце се вдигнаха, някои от хората заридаха. Видяхте ли, приятели, каза той с пресипнал глас, широко разтваряйки ръце, мъката е сред нас. Няма нужда да се взираме извън пределите на тази стая. Ричард се опита да преглътне буцата в гърлото си, предизвикана от спомена за преживения ужас, който се върна в съзнанието му. Един човек, който си беше въобразил, че баща им го мами, изпусна нервите си и бутна лампата от масата, докато Ричард и брат му спяха в задната стая. Докато той изкарвал с ритници баща им от къщата, майка им изнесла Ричард и брат му от горящата къща и се върнала да спаси нещо, те никога не разбраха какво, и изгоряла жива. Писъците й отрезвили двамата мъже и баща им се опитал да я спаси, но не могъл. Изпълнен с вина и отвращение от стореното, мъжът избягал, като плачел и крещял, че съжалява. Това се получава, беше им повтарял баща им хиляди пъти, когато човек загуби контрол над себе си. Майкъл беше пропуснал думите му покрай ушите си. Ричард ги запомни за цял живот. Те му бяха внушили страх от собствения гняв и всеки път, когато той се надигаше, Ричард го възпираше. Майкъл грешеше. Не огънят беше убил майка им, гневът я уби. С отпуснати покрай тялото ръце и наведена глава Майкъл отново продължи с мек глас. Какво да направим, за да предотвратим опасността от огъня в нашите домове? Той тъжно поклати глава. Не зная, приятели, но сформирам комисия, която ще се занимае с проблема и подканям всеки гражданин с чувство за отговорност да излезе с предложения. Вратата ми винаги е отворена. Заедно можем да направим нещо. Заедно ще направим нещо. А сега, приятели, моля да ме извините и да ми позволите да отида да утеша брат си, за който споделянето на личната ни трагедия вероятно е било нещо изненадващо, тъй че трябва да го помоля да ми прости. Той скочи от подиума, тълпата се разцепи, за да го пусне да мине. Тук там се протягаха ръце, които се опитваха да го докоснат, докато минава. Той не ги забеляза. Ричард стоеше и наблюдаваше как брат му си пробива път към него. Тълпата се разпръсна. Само Калан остана до него и пръстите й леко докосваха ръката му. Хората се върнаха към трапезата и започнаха оживени разговори помежду си. Ричард стоеше изправен и се опитваше да потисне гнева си. Усмихнат, Майкъл го тупна по рамото. Чудесно слово. Похвали се той. Какво ще кажеш? Ричард се загледа в фигурите по мраморния пот. Защо намесваш смъртта и тук? Защо беше нужно да я разгласяваш пред всички? Защо я използва по този начин? Майкъл го прегърна през рамо. Знам, че боли и съжалявам, но го правя в името на по-добрите времена. Видя ли сълзите в очите им?
Това, което започнах, ще осигури на всички ни по-добър живот и ще спомогне името на Западната земя да се разчуе. Вярвам в това, което казах. Трябва да се вглеждаме в предизвикателствата на бъдещето с трепет, не с страх. А какво беше онова за границите? Нещата се променят, Ричард. Аз трябва да ги изпреварвам. Усмивката му се стопи. Това е всичко, което имах предвид. Границите няма да са вечни. Не мисля, че някой някога е искал това. Ние всички трябва да сме готови да го приемем. Ричард промени темата. Какво откри за смъртта на баща ни? Следотърсачите попаднаха ли на нещо? Майкъл отново взе ръката му. Поръсни, Ричард. Джордж беше един стар глупак. Той вечно взимаше разни неща, които не му принадлежат. Вероятно е взел нещо, принадлежащо други му. На някой с лош нрав и голям нож. Не е вярно. Знаеш го? Ричард мразеше Майкъл да нарича баща им Джордж. Той никога през живота си не е откраднал. Това, че човекът, от който си взел някаква вещ, отдавна е умрял, не ти дава право да го правиш. Очевидно някой друг е искал същата вещ за себе си. Откъде знаеш всичко това? Попита Ричард. Какво си открил? Нищо. Просто здрав разум. Къщата беше на парчета. Някой е търсил нещо. Не го е намерил, Джордж не е казал къде и са го убили. Това е всичко. Следотърсачите казаха, че следи няма. Вероятно никога няма да узнаем кой го е направил. Майкъл му хвърли ядосен поглед. По-добре свикни да живееш с тая мисъл. Ричард си пое дълбоко въздух. В думите на брат му имаше смисъл. Някой е търсил нещо. Не трябваше да се ядосва на Майкъл, задето не е открил кой. Нали беше опитал? Ричард се чудеше как е възможно да няма никакви следи. Съжалявам. Може би си прав, Майкъл. След малко му хрумна нещо друго. И какво излиза, че това няма нищо общо с заговора? Не са били онези, които се опитват да се доберат до теб? Майкъл махна с ръка. Не, не, не. Няма нищо общо с това. По този въпрос вече се работи. Не се тревожи за мен, аз съм в безопасност, всичко е наред. Ричард кимна. На лицето на Майкъл се изписа досада. И така, скъпи братко, защо изглеждаш толкова ужасно? Не можа ли поне да се поизмиеш? Не можеш да кажеш, че не бях те предупредил. Знаеш за това празненство от седмици. Преди Ричард да може да отговори, се обади Калан. Беше забравил, че тя все още стои до него. Моля ви, простете на брат си, вината не е негова. Трябваше да ме придружи до града на елените, а аз закъснях. Моля, не губете уважението си към него заради мен. Очите на Майкъл се плъзнаха по тялото й, преди да се спрат на очите й. А ти си? Както си беше права, тя се изпъна. Казвам се Калан Амнел. Майкъл леко се усмихна и едва забележимо кимна с глава. Излиза, че не си охраната на брат ми, както си помислих. И откъде идваш? От едно отдалечено от тук малко селище. Сигурна съм, че едва ли сте чували за него. Майкъл не настоя за отговор, а вместо това се обърна към брат си. Тук ли ще прекарате нощта? Не. Трябва да се видя с Зет. Търсил ме е. Усмивката на Майкъл се изпари. Ще трябва да си намериш по-добри приятели. Нищо добро няма да излезе от това, дето прекарваш времето си с този противен старец. Той се обърна отново към Калан. А ти, скъпа моя, си мой гост тази нощ. Имам други планове, предпазливо каза тя. Майкъл протегна ръце към нея, обгърна задника и го придърпа силно към себе си. Кракът му се намести между бедрата й. Ще ги промениш. Усмивката му беше студена като зимна нощ. Махни си ръцете. Гласът ти беше твърд и застрашителен. Двамата се бяха вгледали в очите си. Ричард се стъписа. Не можеше да повярва, че брат му прави това. Майкъл, престани. И двамата не го забелязваха и продължаваха схватката си, лицата им почти се доближаваха, погледите им не отстъпваха един на друг. Ричард стоеше до тях безпомощен. Чувстваше, че и двамата искат той да стои настрана. Тялото му се напрегна, мускулите му се втвърдиха, готови да устояват на това чувство. Ти го знаеш, прошепна Майкъл, мога да се влюбя в теб. Калан дишаше бавно и на пресекулки. Не знаеш и половината от историята, гласът ти беше равен и под контрол. А сега си махни ръцете. Той не го направи и тя постави нокътя на показалеца си върху гърдите му, точно под тръпчинката на врата му.
Докато се взираха един в друг, бавно, много бавно започна да движи нокътя си надолу, разкъсвайки плътта му. Кръв на струйки започна да се стича по кожата му. За миг Майкъл застина, очите му повече не можеха да крият болката. Свали ръцете си от нея и се дръпна назад. Без да се обръща, Калан демонстративно напусна къщата. Ричард хвърли на брат си гневен поглед и я последва. Четвърта глава. Ричард се затича надолу по алеята, за да я настигне. Тя вървеше под отслабващите следобедни слънчеви лъчи, а след нея се вееха роклята и дългата й коса. Стигна до едно дърво и спря, за да го изчака. За втори път този ден изтри кръв от ръката си. Когато Ричард докосна рамото й, тя се обърна, спокойното й лице не издаваше и сянка от вълнение. Калан, съжалявам. Тя го прекъсна. Не се извинявай. Това, което направи брат ти, не беше предназначено за мен, а за теб. За мен ли? Какво искаш да кажеш? Брат ти те ревнува, лицето й омекна. Той не е глупав, Ричард. Знаеше, че сме заедно и изпита ревност. Ричард я хвана за ръката и двамата тръгнаха надолу по пътя, отдалечавайки се от къщата на Майкъл. Беше вбесен от брат си, но в същото време се срамуваше от собствения си гняв. Изпитваше чувството, че е изменил на баща си. Това не го оправдава. Той е пръв съветник, притежава всичко, което човек би могъл да си пожелае. Съжалявам, че не му попречих. Не бих искала да го правиш. Бях длъжна да се справя сама. Той иска да има всичко, което притежаваш. Ако го беше спрял, щеше да започне битка за мен. След това, което се случи, той загуби интерес към мен. И още нещо, онова, което ти причини чрез спомена за майка ти, беше по-лошо. Ти би ли искал да се бях намесила на твоя страна? Ричард отново сведе поглед към пътя. Преглътна гнева си. Не, това не беше твоя работа. Докато вървяха, къщите ставаха по-малки, по-сгушени, но все така чисти и добре поддържани. Някои от собствениците им бяха излезли отпред и използваха хубавото време, за да ги постегнат преди зимата. Въздухът беше чист и свеж, но и доста сух, по което Ричард прецени, че нощта ще бъде студена. Нощ, в която е чудесно да си накладеш огън от брезови тропи, ароматен и не много горещ. Дворовете с бели огради отстъпваха място на по-обширни градински площи пред малки къщурки, построени далеч от пътя. Ричард пътьом си откъсна едно дъбово листо от надвесен над пътя клон. Изглежда, познаваш добре хората. Забелязваш всичко, искам да кажа, имаш обяснение за постъпките им. Тя свира мене. Сигурно. Той откъсваше от листото малки парченца. Затова ли те преследват? Без да спира да върви, тя внимателно извърна поглед и когато очите му срещнаха нейните, отвърна. Преследват ме, защото се боят от истината. Една от причините да ти вярваме, че ти не се боиш. Ричард отвърна с усмивка на комплимента. Хареса му този отговор, макар да не беше сигурен какво точно значи. Не се готвиш да ме ритнеш, нали? На лицето й се изписа нещо като кисела усмивка. Близо си до истината, замисли се за миг, а усмивката й се скри. Съжалявам, Ричард, но за сега трябва да ми се довериш. Колкото повече ти казвам, толкова по-голяма е опасността и за двама ни. Все още ли сме приятели? Все още. Той захвърли скелета на дъбовото листо. Но някой ден ще ми разкажеш всичко, нали? Тя кимна. Стига да мога, обещавам да ти разкажа. Добре, каза той бодро, в крайна сметка нали съм търсач на истината. Калан се закова на място, сграбчи го за ръкавите и го извърна така, че да я погледне в очите. Защо каза това? Попита тя. Кое? Имаш предвид търсач на истината ли? Така ме нарича Зет. Още от малък. Той казва, че винаги настоявам да науча истината за нещата и затова ме нарича търсач на истината. Изненада се от разтревожения и вид. Присви очи. Защо? Тя тръгна. Няма значение. Очевидно по някакъв начин беше засегнал болна тема. Необходимостта да узнае отговорите започна да си пробива път напред през мислите му. Преследваха я, защото се бояха от истината, си помисли, а тя се разтревожи, когато той спомена търсач на истината. Вероятно се е обезпокоила, каза си, защото това я е накарало да се страхува и за него. Можеш ли поне да ми кажеш кои са те? Твоите преследвачи? Калан продължи да върви с поглед, забит в земята. Той не знаеше дали ще получи отговор, но накрая тя каза. Те са привърженици на един изключително зъл човек.
казва се мрачният Рал. Моля те, за сега не задавай повече въпроси, не искам да мисля за него. Мрачният Рал. Е, сега вече знаеш името му. Звезда, звезда, звезда. Когато двамата заискачваха плавните планински възвишения, беше късен следобед и слънцето вече потъваше зад хълмовете на Еленовата гора. Вървяха мълчаливо. На него не му се и говореше, тъй като ръката го болеше и се чувстваше леко замаян. Имаше нужда от баня и топло легло. По-добре леглото да остане за нея, си помисли. Той можеше да спи в любимия си стол, онзи, скърцащия. Тази мисъл също му се понарави. Денят беше доста дълъг и болката вече напомняше за себе си. Стигнаха до групичка брези и той насочи Калан по една пътечка, която извеждаше до неговата къща. Гледаше я как върви отпред в теснината между дърветата, като пътюм разчистваше паяжините, полепващи по лицето и ръцете й, и разкъсваше нишките, препречващи пътеката. Ричард купнееше да се прибере у дома. Освен ножа и другите забравени там неща имаше и още нещо, което трябваше да вземе със себе си, една изключително важна вещ, подарък от баща му. Старият Джордж Сайфър го беше направил пазител на една тайна, беше му дал на съхранение една тайна книга, а освен нея и нещо, което трябваше да пази навеки като доказателство пред истинския притежател на книгата, че тя не е открадната, а дадена на съхранение. Това нещо беше един три пръста широк триъгълен зъб. Ричард го беше вързал с кожена връв, за да може винаги да го носи около врата си, но лекомислено бе излязъл от къщи без него, както и без ножа и раницата си. Беше нетърпелив да го постави отново на шията си. Без него нямаше как да докаже, че баща му не е крадец. Когато се изкачиха по-нависоко и пресякоха едно открито пространство с оголени скали, кленовете, дъбовете и брезите започнаха да отстъпват място на смърчове. Гората смени зеления си килим с непретенциозен кафяв дюшек от иглички. С напредването на пътя Ричард започна да изпитва някакво неясно чувство на безпокойство. Хвана с два пръста рукава на калания дръпна назад. «Нека мина пръв», каза тихо. Тя го погледна и му се подчини, без да попита защо. През следващия половин час той забави крачка, оглеждаше внимателно земята и се взираше във всеки клон близо до пътеката. Преди да поемат нагоре към последния хребет, зад който се намираше къщата му, Ричард се спря до една полянка с папрат и клекна, като по този начин и показа, че иска да се снишат там. «Какво не е наред?» попита тя. Той поклати глава. Може би всичко си е наред, прошепна, но някой е минавал по пътеката днес след обед. Вдигна една сплескана борова шишарка и за момент се загледа в нея, след което я хвърли. Откъде знаеш? Паяжините, той погледна нагоре към хълма. През пътеката няма паяжини. Някой е минал и ги е разкъсал. Паяците са нямали време да си изплетат нови. Тази пътека до ничия друга къща ли не води? Не. Може да е просто преминаващ пътник. Макар че този маршрут не се използва много. Калано задачено сбърчи чело. Докато вървях първа, имаше паяжини. На всеки 10 крачки се налагаше да ги махам от лицето си. Точно за това говоря, прошепна Ричард. Цял ден човешки крак не е стъпвал на пътеката, а след онази поляна, през която минахме, паяжините изчезнаха. Какво може да е станало? Той поклати глава. Не знам. Или някой е стигнал до поляната от другата страна през гората и след това се е включил в пътеката, което е доста трудно, той я погледна в очите, или е паднал от небето. Къщата ми е отвъд този хълм. Да си държим очите на четири. Ричард предпазливо тръгна нагоре, като по пътя и двамата оглеждаха внимателно гората. Искаше му се да избяга в обратна посока, да се махнат оттам, но това беше невъзможно. Не можеше да си тръгне, преди да е взел зъба, оставен от баща му. Когато се изкачиха до върха, застанаха зад един голям бор и погледнаха надолу към къщата. Прозорците бяха счупени, а вратата, която Ричард винаги заключваше, зееше отворена. Вещите му се въргаляха по земята. Той се изправи. Претърсвали са я точно както и къщата на баща ми. Калан го сграбчи за ризата и го дръпна обратно долу. Ричард. Прошепна гневно. Баща ти може би се е прибирал у дома точно както ти се каниш да се прибереш, а те са го чакали. Тя, разбира се, беше права. Той замислено прокара пръсти през косата си. Погледна пак къщата. Задната й стена опираше в гората, а вратата й гледаше напред към поляната. Тъй като това беше единствената врата, всеки би очаквал Ричард да се втурне през нея.
Ето къде щяха да го дебнат, ако бяха вътре. Добре, отвърна шепнешком, но вътре има нещо, което трябва да взема. Без него не тръгвам. Можем да се промъкнем отзад. Ще го взема и след това изчезваме. Ричард би предпочел да не я взима с себе си, но не искаше да я оставя сама на пътеката. Проправиха си път през гората, през заплетените гъсталаци, заобикаляйки къщата отдалеч. Когато стигна до мястото, откъдето можеше да се приближи към задната страна и направи знак да спре. Тя не искаше да се съгласи с него, но той беше непреклонен. Ако имаше някой вътре, Ричард не можеше да допусне той да хване и двама им. Като я остави да чака под един смърч, внимателно тръгна към къщата, като се спусна по една виеща се пътека, за да стъпва само по килима от иглички, а не по сухите листа. Когато накрая видя прозореца на спалнята на гърба на къщата, замръзна на място, напрегнал слух. Не се чуваше никакъв шум. Внимателно, с разтоптяно сърце, той приклекна и тръгна бавно. Под краката му нещо се раздвижи. Една змия се плъзна през пътеката. Той я изчака да отмине. Когато стигна до дъсчената задна стена на къщата, внимателно постави ръка върху празното черчеве на прозореца и погледна вътре. Почти цялото стъкло липсваше и се виждаше, че в спалнята му цари пълен хаос. Дюшекът и завивките му бяха разпрани. Ценни книги се валяха по пода разпокъсани, с разпилени страници. В дъното на стаята се виждаше полуотворената към дневната врата, но отворът не позволяваше да надникне в другата стая. Вратата винаги сама се отваряше толкова, тъй като нямаше райбер. Ричард бавно пъхна главата си в рамката на прозореца и погледна надолу към леглото. Точно под него се падаше долната табла на леглото, от която висяха раницата му и кожената връв с зъба, точно там, където ги бе оставил. Протегна напред ръка и се опита да ги вземе през прозореца. В другата стая нещо изскърца, изскърцване, което Ричард добре познаваше. Вцепени се от страх. Беше столът му. Не го беше смазал, защото това беше част от индивидуалността на стола, която Ричард не искаше да променя. Безшумно се дръпна отново назад. Нямаше съмнение, в другата стая има човек, който седи на стола му и го чака. Нещо привлече погледа му и го накара да се обърне надясно. Върху един изгнил пън се беше настанила катеричка, която го гледаше. Моля те, отчаяно си помисли той, моля те, не започвай да ми крещиш да напусна територията ти. Цял безкраен миг катеричката остана загледана в него, след това скочи от пъна върху едно дърво, заприпка нагоре по ствола му и се изгуби. Ричард въздъхна с облегчение и отново насочи поглед към прозореца. Вратата все още стоеше в предишното положение. Бързо пъхна ръката си в празната рамка и внимателно повдигна раницата и кожената връв с зъба от таблата на леглото, като през цялото време се вслушваше да долови и най-лекия шум оттатък. Ножът му лежеше върху една малка масичка от другата страна на леглото. Нямаше как да стигне до него. Извади раницата през прозореца, като внимаваше да не удари с нея някоя от останалите парчета с чупено стъкло. С плячката в ръка Ричард безшумно и бързо се върна по обратния път, едва удържайки силното си желание да побегне. Отдалечавайки се, от време на време хвърляше по някой поглед през рамо, за да е сигурен, че няма опашка. Пъхна главата си в кожената примка на връвта и скри зъба под ризата си. Никога на никой не го беше показвал, можеше да го види единствено притежателят на тайната книга. Калан го чакаше там, където я беше оставил. Когато го видя, скочи на крака. Той постави пръст пред устните си, за да я предупреди да мълчи. Като приметна през лявото си рамо раницата, той нежно постави другата си ръка върху гърба й, подканвайки я да тръгва. Понеже не искаше да се връщат по същия път, Ричард я поведе през гората натам, където пътеката се издигаше над къщата му. Непокътнатите паяжини блестяха на последните лъчи на залязващото слънце и двамата въздъхнаха с облегчение. Тази пътека беше по-дълга и доста по-стръмна от другата, но водеше натам, на където беше тръгнал. Към Зет. Къщата на стареца беше твърде далеч, за да могат да бъдат там преди мръкнало, а пътеката беше прекалено опасна, за да се движат нощем. Обаче Ричард искаше да се отдалечи колкото е възможно повече от онзи, който го чакаше долу в къщата му. Докато не мръкнеше съвсем, щяха да се движат. Той хладно си зададе въпроса дали онзи в къщата му и убиецът на баща му са един и същ човек. Двете къщи бяха разбити по еднакъв начин. Дали е бил причакван като баща си? Същият човек ли е бил?
Ричард искаше да може да му излезе на среща или поне да види кой е, но нещо вътре в него настоятелно му подсказваше, че е по-добре да изчезва. Той разтърси глава, за да разбърка мислите си. Беше дал на въображението си прекалено много свобода. Разбира се, че нещо вътре го беше предупредило за опасността, беше му казало да изчезва. За днес вече веднъж без малко да се раздели с живота си. Да се оставиш един път на късмета си е глупаво, два пъти обаче си е направо нагло. Беше взел най-доброто решение, да си тръгне. Все пак му се щеше да беше видял кой го чака вътре, за да се убеди напълно, че между двете събития няма връзка. Че защо беше нужно да разбиват къщата му като тази на баща му? И какво ако е бил един и същ човек? Искаше да знае кой е убил баща му. Умираше от желание да узнае. Макар да не му позволиха да види тялото на баща си, той пожела да разбере как е бил убит. Чейс му беше казал, много щадящо, но все пак му беше казал. Коремът на баща му е бил разпран и червата му са били разхвърляни навсякъде по пода. Как е могъл някой да направи подобно нещо? От самата мисъл за това му се повдигна и той се почувства прекалено слаб, за да задържи вниманието си върху нея. Смъка преглътна буцата в гърлото си. Е! Гласът ти го изтръгна от мислите му. Какво? Какво е? Ами намери ли онова, за което се върна? Да. И какво беше то? Какво беше ли? Раницата ми. Трябваше да си взема раницата. Тя се обърна да го погледне с ръце на хълбоците и смръщено лице. И ти, Ричард Сайфър, очакваш да ти повярвам, че рискува живота си заради една раница? Калан, след малко ще получиш ритник, усмивката му не се получи. Скилната на една страна глава тя продължаваше да го гледа изпод вежди, но забележката му беше угасила страстите й. Сега сме квит, приятелю, спокойно каза тя, квит сме. Ричард със сигурност можеше да каже, че Калан е човек, който е свикнал да получава отговори на въпросите си. Звезда, звезда, звезда. Светлината отслабваше все повече, а цветовете избледняваха, така че Ричард започна да мисли къде ще прекарат нощта. Знаеше няколко хралупести бора по пътя, които му се беше налагало да използва при един или друг случай. Единият от тях се намираше в края на една поляна в страни от пътеката. Вече се виждаше високата му фигура, извисяваща се на фона на избледняващото небе. Той поведе Калан в страни от пътеката към дървото. Зъбът, висящ на врата му, му причиняваше болка. Тайните, които знаеше, му причиняваха болка. Щеше му се баща му никога да не го беше правил пазител на тайната книга. Една мисъл, споходила го, докато беше долу, в къщата си, и на която тогава не обърна внимание, се придвижи напред в съзнанието му. Изглежда, книгите му бяха разкъсани в пристъп на ярост. Може би защото нито една от тях не бе търсената. Ами ако бяха търсили тайната книга? Не, това беше невъзможно. Никой, освен истинския и притежател, не знаеше за нейното съществуване. И баща му. И той. И съществото, на което принадлежеше зъбът. Тази мисъл му се стори невероятна, така че реши да не се занимава повече с нея. И положи всички усилия да го направи. Страхът от случилото се край отвесната скала и от онова, което щеше да се случи в къщата му, като че ли беше утихнал. Краката му бяха натежали толкова, че едва ги повдигаше, влачейки се по покритата с мъх земя. Точно преди да пресече хръстелака и да се озове на поляната, Ричард се спря, за да убие една муха, хапеща го по врата. Калан сграбчи ръката му, докато замахваше. Другата й ръка затисна устата му. Той се вцепени. Вгледана в очите му, тя поклати глава, след това отпусна китката му, поставяйки ръката си на тила му, като с другата продължаваше да затиска устата му. В изражението на лицето й Ричард видя ужаса и от това той да не издаде някакъв звук. Тя бавно го придърпа към земята и той се постара да я убеди, че ще се подчини. Погледът й го държеше в здрава хватка, ръцете й също. Все още вгледана в очите му, тя приближи лицето си толкова близо до неговото, че той усещаше топлия й дъх върху бузата си. Чуй ме. Трябваше да напрегне слух, за да чуе едва доловимия й шепот. Прави точно каквото ти казвам. Изражението на лицето й беше такова, че той се страхуваше дори да мигне. Не се движи. Каквото и да се случи, не се движи. В противен случай сме мъртви, направи пауза. Той бавно кимна. Остави мухите да те хапят. В противен случай сме мъртви. Още една пауза. Той отново леко кимна.
С бързо отместване на очите си тя го накара да погледне към другия край на поляната. Ричард извърна бавно глава съвсем малко, само колкото да може да погледне. Не видя нищо. Тя продължаваше да държи устата му затворена. Той чу някакво грухтене като наглиган. Тогава го видя. Несъзнателно се дръпна назад. Тя притисна по-силно ръката си до устата му. От другата страна на поляната от слабващата светлина отрази две изкрящи зелени очи, които гледаха в тяхната посока. То стоеше на два крака и беше с около една глава по-високо от среден на ръст човек. Ричард предположи, че тежи около три пъти повече. Мухите го хапеха по врата, но той се опитваше да не им обръща внимание. Отново я погледна в очите. Тя не гледаше към звяра, знаеше как изглежда. Предпочете да продължи да следи Ричард, очаквайки да види дали реакцията му ще ги издаде. Той отново кимна, за да я успокои. Чак тогава тя махна ръката си от устата му и я постави върху китката му, дърпайки я към земята. Струйки кръв се стичаха по врата й, докато тя неподвижно лежеше върху мекия мъх, оставила мухите да я хапят. Той усещаше всяко остро жило, впиващо се в него. Чу се накъсено, плътно грухтене и двамата извърнаха леко глави да видят какво става. С невероятна бързина то се спусна към средата на поляната, препускайки на една страна. Грухтеше. Изкрящите зелени очи претърсваха околността, докато дългата опашка бавно разсичаше въздуха. Звярът наклони глава и наостри късите си, заоблени уши. Огромното му тяло беше покрито с козина навсякъде, освен по гърдите и около корема, където се виждаше гладка и лъскава розова кожа, релефно изпъкнала на места от здравите мускули под нея. Мухите бръмчаха около размазано върху опънатата кожа петно. Звярът отхвърли назад глава, отвори уста и изсъска в студения нощен въздух. Ричард виждаше топлия му дъх, превръщащ се на пара между зъбите му, големи колкото човешки пръст. За да не закрещи от ужас, той концентрира вниманието си върху болката от хапещите го мухи. Нямаше как да се измъкнат незабелязано, нито пък да избягат. Нещото беше твърде близко и, той беше убеден, твърде бързо. Някъде точно пред тях се чуди в крясък, който накара Ричард да потрепери. Звярът изведнъж се спусна към тях. Пръстите на Калан се забиха в китката на Ричард. Вцепенен, Ричард гледаше нещото как лети напред към тях. Един заек с покрити с мухи уши изскочи точно пред двамата и отново нададе вик, след което за нула време беше пометен и разкъсан на две. Предната част на тялото му потъна в зейналата паст на една хапка. Звярът стоеше точно над тях и разкъсваше вътрешностите на заека, като част от кръвта размазваше по розовите си гърди и корем. Мухите, дори онези, които хапеха Ричард и Калан, се върнаха при него да пируват. Задната част на заека беше хваната за двата крака, разполовена и изядена. Щом приключи, звярът отново наклони глава и се заслуша. Двамата бяха точно под него и не смееха дори да дишат. Ричард искаше да изкрещи. От гърба на звяра се подадоха огромни криле. На избледняващата светлина Ричард видя как под фините им мембрани пулсираха вени. Звярът хвърли един последен поглед наоколо и се изнесе странично през поляната. Напрегна мускули, подскочи два пъти и отлетя, изгубвайки се по посока на границата. Заедно с него отлетяха и мухите. Ричард и Калан се отпуснаха по гръб на земята, дишайки учестено, изтощени от невероятния страх. Ричард си помисли за селяните, от които беше чувал за същества, долитащи от небето, ядящи хора. Преди не им беше повярвал. Сега вече им вярваше. Нещо в раницата му го убиваше. Той се изтъркаля настрани и се повдигна на лакът. Беше плувнал в пот, която във вечерния хлад му се струваше ледено студена. Калан все още лежеше по гръб с затворени очи и дишаше очестено. По-голямата част от косата й се беше разпиляла по земята, само няколко кичура бяха залепнали по лицето й. И тя беше плувнала в пот, вратът й беше червен. На Ричард страхотно му домъчня за нея, за ужасите, които я преследваха. Искаше му се да не й се е налагало да се сблъсква с подобни зверове, които явно доста добре познаваше. Калан, какво беше това? Тя се изправи, поемайки дълбоко въздух, и го погледна. Вдигна ръка и втъкна един кичур за душите си, останалата й коса се спусна по раменете. Дълго опашат змей. Калан се протегна и хвана една муха за крилата. Беше се оплела някак си фризата му и той сигурно я беше смазал, отпускайки се по гръб. Това е муха кръвопиец. Змеевете ги използват, когато ходят на лов.
Мухите набелязват жертвата, змеят я лови. Имахме голям късмет. Тя вдигна мухата пред носа му и продължи. Дълго опашатите змеюве са глупави. Ако това беше късо опашат змей, вече да сме мъртви. Късо опашатите змеюве са по-големи и много по-умни. Тя спря, за да е сигурна, че цялото му внимание е концентрирано върху това, което му говори. Те броят мухите си. Ричард беше оплашен, изтощен, объркан и всичко го болеше. Искаше този кошмар да свърши. С отчаян стон се строполи отново по гръб на земята, без да го е грижа, че нещо в раницата му убива. Калан, аз съм ти приятел. След като ни нападнаха онези мъже, а ти не пожела да ми кажеш повече за онова, което се случва, не настоях. Той затвори очи. Не можеше да издържи на изпитателния и поглед. Сега аз съм преследван. От всичко, което знам, мога да съдя, че най-вероятно моят преследвач и убиецът на баща ми са един и същи човек. Вече не се касае само до теб. Аз също не мога да се прибера от дома. Мисля, че имам право да знам поне част от това, което става. Аз съм твой приятел, а не враг. Веднъж, когато бях малък, имах треска и едва не умрях. Зет откри един корен, който ми спаси живота. До днес това беше единственият път, в който съм бил близо до смъртта. Днес, само за един ден, това ми се случи три пъти. Какво? Тя доближи пръсти върху устните му, за да го накара да замълчи. Имаш право. Ще ти отговоря. Освен на въпросите, които касаят само мен. За сега не мога да направя това. Той се изправи и я погледна. Тя трепереше от студ. Като свали през рамките на раницата от гърба си, Ричард извади едно одеяло и я уви в него. Обеща ми огън, каза тя, тресейки се. Смяташ ли да спазиш обещанието си? Той се изправи на крака и не можа да сдържи усмивката си. Разбира се. Ей там, в другия край на поляната, има един хралупест бор. Ако не ти харесва, има и други малко по-нататък. Калан вдигна поглед и загрижено се намръщи. Добре, усмихна се той, ще намерим друг нагоре по пътеката. А какво е това хралупест бор? Попита тя. Пета глава. Ричард разтвори клоните на дървото. Ето това е хралупест бор, каза той. Приятел на всеки пътник. Вътре беше тъмно. Калан задържа в страни клоните, така че Ричард да може на лунната светлина да запали огън с кремъка и огнивото. Пред луната претичаха облаци и двамата видяха дъха си на фона на студения въздух. Ричард и друг път беше нощувал тук на отиване или връщане от зет и си беше стъкмил малко огнище от камъни. Имаше сухи дърва, а по-навътре и купчина слама за постеля. Тъй като не носеше ножа си, беше благодарен, че си е оставил запас от дърва за горене. Огънят тръгна бързо и изпълни вътрешността на дървото с трепкаща светлина. Ричард не можеше да се изправи в цял ръст под клоните, там, където бяха покарали навътре към хралупата. Близо до ствола те бяха гладки, към краищата отрупани с иглички, а вътрешността на дървото оставаше куха. По-ниските клони опираха земята. Ако човек внимаваше достатъчно, вътре в хралупата можеше да си запали неголям огън. Димът се виеше като в комин и се изкачваше нагоре. Игличките бяха толкова гъсти, че дори в силен дъжд хралупата оставаше суха. Тези дървета много пъти бяха приютявали Ричард по време на дъжд. Винаги му бе доставяло удоволствие да се подслони в неголямата, но и от навътрешност на дървото по време на пътешествията му и Зеленовата гора. Този път удоволствието от удобния подслон беше пълно. Преди да се сблъскат с дълго опашати язмеи, Ричард беше срещал в гората растения и животни, които го респектираха силно, но нямаше нито един горски обитател, от който да се боеше. Калан седна пред огъня с скръстени крака. Продължаваше да трепери, все още увита в одеялото, заметнато върху главата и като качулка изтегнато здраво около брадичката. Никога досега не бях чувала за хралупести борове. Не съм свикнала да нощувам в гората, когато съм на път, но ми изглеждат чудесно място за спане. Изглеждаше по-уморена дори и от него. Кога за последен път си спала? Мисля, че преди два дни. Всичко вече се обърка в главата ми. Ричард се изненада, че тя все още може да държи очите си отворени. Когато бягаха от четворката, едва смогваше да я настига. Знаеше, че страхът движи краката й. Защо толкова отдавна? Би било много глупаво, отвърна тя, да останеш да нощуваш на границата. Калан гледаше огъня, запленена от топлата му прегръдка, неговите отблясъци се гонеха по лицето й.
Отпусна одеялото, стегнало брадичката й, и го остави да се смъкне надолу, за да може да протегне ръце по-близо до огъня и да ги стопли. Помисли си какво ли представлява границата и какво може да се случи, ако човек остане да преспи там. През тялото му премина ледена тръпка. Гладна ли си? Тя кимна. Той порови в раницата си, измъкна едно канче и излезе да го напълни с вода от езерцето, образувано под малкото поточе, което пресякоха недалеч от бора. Нощните звуци изпълваха въздуха. Още веднъж се прокле, задето наред с другите неща е забравил да вземе с себе си и пелерината си. От спомена за онова, което го очакваше в дома му, затрепери още по-силно. Всяко насекомо, прехвърчащо наоколо, го караше да подскача от страх да не би да е муха кръвопиец, дори на няколко пъти се вцепени на място, за да въздъхне след миг с облегчение, след като се увери, че е било просто щурец или нощна пеперуда, или пък злата очица. С движението на облаците пред луната изчезваха и отново се появяваха сенки. Против волята си Ричард все пак погледна нагоре. Звездите премигваха на пресекулки, докато пухкавите, прозрачни облаци се носеха безшумно по небето. Всички освен един, който не помръдваше. Замръзнал до мозъка на костите си, той се върна обратно и постави на огъня канчето с водата, закрепвайки го на три камъка. Накани се да седне от другата страна на огъня, но после размисли и седна до калан, като се опита да убеди сам себе си, че го прави заради студа. Щом чу как забите му тракат от студ, тя го загърна с половината от одеялото, като остави своята половина да се свлече от главата към раменете й. Стопленото от тялото и одеяло го обгърна плътно, той се отпусна притихнал и зачака топлината да попие в тялото му. Никога преди не бях виждал същество като този змей. Средната земя сигурно е ужасно място. Средната земя крие много опасности, на лицето й се изписа носталгична усмивка. Но там има също и много фантастични и магически неща. Това е прекрасно, приказно място. Но змеевете не са от средната земя. Те идват от Дъхара. Той я погледна удивен. Дъхара. Отвъд втората граница? Дъхара. Преди словото на брат си днес беше чувал това име да се споменава единствено с предпазлив шепот от старите хора. Или пък в клетви. Калан не отделяше поглед от огъня. Ричард, тя притихна, сякаш се страхуваше да довърши мисълта си, вече не съществува втора граница. Границата между средната земя и Дъхара я няма. От пролетта. Това за него беше удар, от който се почувства така, сякаш мрачната Дъхара току-що е направила застрашителен, огромен скок напред. Той се опита да подреди логически чутото. Може би брат ми е по-голям пророк, отколкото предполага. Може би, отвърна тя уклончиво. Макар че вероятно би било трудно да си изкарваш хляба с предсказания, които вече са се случили, погледна я той изпод вежди. Калан се усмихна, небрежно въртейки в ръката си кичур коса. Когато те видях за първи път, си помислих, че не си глупав, в зелените й очи проблесна пламъче. Благодаря ти, че не ме опроверга. Майкъл заема положение, което му позволява да знае неща, които другите не биха могли да знаят. Може би се опитва да подготви хората, да ги накара да свикнат с тази мисъл, за да могат, когато разберат за случилото се, да не се паникьосат. Майкъл често повтаряше, че информацията е богатството на властта, което нямаш право да пропиляваш на празно. Откакто стана съветник, той насърчаваше хората да предоставят информацията си най-напред на него. Надаваше ухо дори наказаното от случайен фермер, ако в неговия разказ имаше истина, го възнаграждаваше. Водата започна да завира. Ричард се наведе, хвана с ръка през рамката на раницата си и я дръпна към себе си, след това намести одеялото. Тършувайки вътре, извади една торбичка сушени зеленчуци и изсипа малко от тях в канчето. От джоба си извади салфетка, в която имаше увити 4 тлъсти наденички, които разчупи и също пусна в супата. Калан го погледна с изненада. Откъде се взе това? Да не би да си го откраднал от трапезата на брат си? В гласа й се долавяше неодобрение. Истинският човек на гората, каза той, докато облизваше пръстите си и обръщаше глава към нея, винаги гледа напред и се опитва да предвиди откъде ще дойде следващото му ядене. Брат ти няма да остане очарован от обноските ти. И аз не съм очарован от неговите. Ричард знаеше, че мненията им по този въпрос съвпадат. Калан, аз не съдя постъпките му. Откакто почина майка ни, човек трудно би могъл да се спогоди с него.
но знам, че е загрижен за хората. Така и трябва да бъде, ако иска да бъде добър съветник. Сигурно е голямо напрежение. Аз категорично не бих искал да поемам подобна отговорност. Но това е всичко, което той някога е желал да постигне, да стане важна личност. И сега, когато е първи съветник, мечтата му се сбъдна. Би трябвало да е доволен, но ми се струва, че е станал още по-нетърпим. Винаги е зает, винаги е груб в заповедите си. Напоследък непрекъснато е в лошо настроение. Вероятно осъществявайки мечтата си, е разбрал, че тя не му носи онова, което си е мислил, че ще му донесе. Ще ми се да приличаше повече на предишния Майкъл. Тя се усмихна широко. Поне си проявил добър вкус в избора на наденичките. Това освободи напрежението. И двамата се засмяха. Калан, не разбирам, имам предвид относно границата. Аз дори не знам какво представлява тя, известно ми е само, че би трябвало да огражда отделните земи, за да се запази мирът. И, разбира се, на всички е ясно, че който навлезе в граничната област, не се завръща жив. Че си останалите гранични надзиратели следят строго хората да стоят на страна, за тяхно добро. Младежите тук не знаят ли историята на трите земи? Не. Това винаги ми се е струвало странно, защото аз съм имал желание да науча какво се е случило, но никой никога не ми е разказвал нещо съществено. Хората ме мислят за чудак, понеже съм любознателен и задавам въпроси. Старите стават подозрителни, когато ги питам, и ми отговарят, че е било твърде отдавна и не помнят или пък си измислят друго извинение. И баща ми, и зет са ми казвали, че преди границата са живели в средната земя. И точно преди тя да се появи, са се преместили в западната. Срещнали се тук, преди да се родя. Казват, че тогава, преди границата, били ужасни времена, имало много войни. И двамата са ми повтаряли много пъти, че няма нищо, което си струва да знам, освен едно, че времената са били ужасни и е по-добре човек да ги забрави. Винаги когато питам зет за тези неща, той става изключително недружелюбен. Калан счупи една съчка и я хвърли в огъня, където тя пламна, а след малко се превърна в тлеещ въглен. Ами това е дълга история. Ако имаш желание, мога да ти разкажа част от нея. Тя се обърна към него, а той и кимна да продължи. Преди много години, още по времето, когато нашите родители не са били родени, Дахара, подобно на средната земя, била просто конфедерация от кралства. Най-жестокият управник в нея се наричал Пан Исрал. Той бил алчен. Веднага щом се възкачил на престола, започнал да завзема Дахара кралство след кралство, често пъти още преди мастилото да е засъхнало върху поредния мирен договор. В крайна сметка я завладял цялата, но вместо да го задоволи, това само изострило апетита му и не след дълго той насочил вниманието си към териториите, които днес се наричат Средна земя. Средната земя била свободна конфедерация на независими кралства, независими най-малкото по отношение на начина им на управление и дотолкова, доколкото живеели в мир помежду си. Когато Рал завладял цяла Дахара, хората, живеещи в средната земя, разбрали какво се готви да направи и решили да отстояват териториите си. Били наясно, че подписването на мирен договор с него е равнозначно на покана за нападение. Вместо това избрали свободата и се съюзили помежду си, образувайки в името на общата си защита свой единен съвет. Много от независимите кралства не били в блестящи отношения помежду си, но знаели, че ако не се съюзят в общата борба, ще бъдат унищожени едно по едно. Пан Исрал насочил войските на Дахара срещу тях. Войната продължила много години. Калан счупи още една съчка и я хвърли в огъня. Когато войските му получили отпор, а не след дълго били отблъснати, Рал прибягнал към помощта на магията. В Дахара, както и в средната земя, също има магия. В ония времена магията била навсякъде. Нямало отделни земи, нямало граници. Както и да е, Пан Исрал използвал магията по най-безскрупулен начин, насочвайки я срещу свободните народи. Бил ужасно жесток. Каква магия използвал? Какво правил? Мошенничества, болести, трески, но най-страшни били хората сенки. Ричард сбърчи чело. Хора сенки. Какво представлявали те? Ами, сенки във въздуха. Те нямали постоянна форма и определени контури, не били дори живи в човешкия смисъл, просто магически същества. Тя протегна ръка, плъзгайки я напряко пред двамата. Появявали се, носейки се над полето или през гората. Куршум не ги ловял. Шпаги и стрели преминавали през тях като през дим.
Било невъзможно да се скриеш от тях, може ли да те открият навсякъде? Приближавали се до някой човек и го докосвали. След това цялото му тяло се изприщвало, подувало се, докато накрая се пръскало. Никой, докоснат от човек сянка, не оцелявал. Цели батальони били открити мъртви, унищожени от един единствен човек сянка. Тя отново прибра ръката си под одеялото. Когато пан Исрал започнал да използва магията по този начин, на страната на Средната земя застанал един велики благороден магьосник. Как се казвал този велики благороден магьосник? Това е част от историята. Остави ме да стигна до там. Ричард, стри малко подправки в супата, слушайки внимателно разказай. Хиляди паднали в битки, магията унищожила много повече. Времената били страшни, след всичките тези години война измрели още много хора чрез магията, направена от пан Исрал. Но с помощта на великия магьосник, който успял да овладее тази магия, войските на пан Исрал били върнати обратно в Дъхара. Ричард прибави в огъня един брезов дънер. Как е успял този велики благороден магьосник да спре хората сенки? Той дал на нашите войски магически рогове. Когато се появили хората сенки, войниците надули роговете, чиято магия отнесла хората сенки, както вятър отнася дим. Това наклонило везните на битката на наша страна. Войните се водили до последна капка кръв, но съюзниците решили, че ако войските ни тръгнат към Дъхара, за да унищожат до край Рал и хората му, ще бъдат пожертвани много хора. Споразумели се да не го правят, но трябвало да се измисли нещо, което да възпира пан Исрал от следващи опити за нападение. Всички били убедени, че такова ще последва. Мнозина се страхували повече от магията, отколкото от ордите на Дъхара, не искали никога повече да чуват за нея. Искали да живеят някъде, където не съществува магия. За тях била създадена Западната земя. Ето как се появили трите земи. Границите били създадени с помощта на магията. Но сами по себе си не са магически. Ричард проследи погледа и избягал в страни. Тогава какво са? Макар да беше извърнала главата си, той видя, че очите и за миг се затварят. Тя взе лъжицата от ръката му и опита супата, за която той знаеше, че още не е готова, след това му върна лъжицата, като по този начин сякаш го попита сигурен ли е, че иска да получи отговор на въпроса си. Ричард почака. Калан заби поглед в огъня. Границите са част от отвъдния свят, от царството на мъртвите. Те са били извикани чрез магия, за да разделят трите земи. Представляват нещо като завеса, спусната над нашия свят. Пукнатина в света на живите. Искаш да кажеш, че когато човек навлезе в граничната област, той пропада през някаква пукнатина в друг свят, така ли? В отвъдния свят. Тя поклати глава. Не. Нашият свят си остава тук. Но по същото време и на същото място се появява и отвъдният. Границата, Отвъдният свят се преминава за около 2 дни. Но вървейки по земята, където се намира тя, ти едновременно вървиш и в отвъдния свят. Това е изгубена земя. Всеки живот, докоснал се до отвъдния свят или докоснат от него, докосва смъртта. Ето защо никой не може да минава през границата. Влезеш ли там, влизаш в света на мъртвите. Никой не може да се завърне оттам. А ти как успя? Тя преглътна, без да отмества поглед от огъня. Чрез магия. Границата е извикана на този свят чрез магия, ето защо магьосниците успяха да ме прехвърлят безопасно през нея единствено с помощта и закрилата на магия. Ужасно трудно им беше да направят заклинанията си. Боравеха с неща, които не разбираха съвсем, с опасни неща, и понеже не те бяха извикали границата тук, на този свят, не можеха да бъдат сигурни в успеха на начинанието си. Никой от нас не знаеше какво може да се случи, гласът ти беше слаб, далечен. Макар и да преминах от сам, се страхувам, че никога няма да успея да се отърся напълно от границата. Ричард се изуми. Ужасяваше го мисълта за онова, с което тя се бе сблъскала. Струваше му се невероятно. Оплашените й очи се спряха на неговите очи, видели неща, които никой никога не е виждал. Разкажи ми какво видя там, прошепна той. Когато тя отново погледна огъня, кожата й беше придобила мъртвешки бледен цвят. Изпращяването на брезова клонка я накара да подскочи. Долната й устна затрепери, очите й се напълниха с сълзи, отразяващи танцуващите пламъци, но тя не виждаше огъня. Най-напред,
каза с далечен глас, беше като че се движиш из диплите на леден огън, какъвто можеш да видиш нощем върху северното небе, гърдите й започнаха да се повдигат. Там вътре е по-тъмно от всяка тъмнина, очите й бяха широко отворени, влажни. Тя въздъхна и заедно с въздуха през устата й излезе лек стон. Има. Някой. С мен. Обърна се към него объркана, сякаш не знаеше къде се намира. Той изпадна в ужас, виждайки болката в очите й, болка, която бе предизвикал с въпроса си. Тя постави ръка върху устата си, докато по бузите й се стичаха сълзи. Затвори очи и нададе тих, мъчителен вик. По ръцете на Ричард пропълзяха иглички. Майка. Ми, простена тя, не съм я виждала от толкова дълго време. И. Мъртвата ми сестра. Дени. Толкова съм самотна. И така ме е страх. Плачейки, тя трудно си поемаше въздух. По някакъв начин той я изпускаше, оставяйки я на властните привидения, които бе срещнала в отвъдния свят, сякаш те я дърпаха обратно при себе си, за да я унищожат. Обезумял, Ричард я хвана за раменете и я обърна към себе си. Калан, погледни ме. Погледни ме. Дени. Въздъхна тя и опитвайки се да се освободи от него, повдигна гръд. Калан. Толкова съм самотна. И така ме е страх. Калан. Аз съм тук, при теб. Погледни ме. Тя продължаваше да стене, тресейки се, като се бореше за всяка глътка въздух. Отвори очи, но не го видя. Погледът ти беше някъде другаде. Не си сама, аз съм тук с теб. Няма да те изоставя. Толкова съм сама, проплака тя. Той я разтресе, опитвайки се да я накара да го чуе. Кожата й беше бяла и ледено студена. Тя едва дишаше. Тук съм. Не си сама. Ричард отчаяно я разтресе отново, но и това не помогна. Изпускаше я. Опита се да овладее нарастващата си паника и направи единственото, което можа да измисли. Преди, когато биваше нападан от чувство на страх, знаеше как да го контролира. Имаше силата да го направи. Сега опита същото. Може би щеше да успее да й предаде част от своята сила. Затвори очи и прогони страха си, прекъсна пътя на паниката и потърси спокойствието дълбоко в душата си. Остави мисълта да се концентрира върху това вътрешно спокойствие. В необезпокояваното пространство на съзнанието си прекъсна страховете и объркването си и концентрира мислите си върху силата на вътрешното си спокойствие. Нямаше да позволи на отвъдния свят да му я отнеме. Произнесе името и със спокоен глас. Нека ти помогна. Ти не си сама. Аз съм тук с теб. Нека ти помогна. Вземи моята сила. Ръцете му се вкопчиха в раменете й. Чувстваше как тя трепери, проплаквайки на пресекулки, като в същото време се опитваше да си поеме дъх. Видя във въображението си как и предава силата чрез ръцете си, чрез контакта с нея. Ясно си представи как този контакт се разширява към нейното съзнание, как цялата му сила преминава в нея и как той я издърпва обратно при себе си, далеч от тъмнината. Трябваше да се превърне в искрицата светлина и живот в тъмнината, която да я доведе обратно в този свят, при него. Калан, тук съм. Няма да те изоставя. Не си сама. Аз съм ти приятел. Довери ми се, нежно стисна раменете й. Върни се при мен, Калан. Моля те. Представи си парещата бяла светлинка в съзнанието си, надявайки се тя да й помогне. Умолявам ви, скъпи духове, молеше се той, направете така, че тя да я види. Нека това й помогне. Нека използва силата ми. Ричард. Тя произнесе името му, сякаш не го виждаше. Той отново стисна раменете й. Тук съм. Няма да те изоставя. Върни се при мен. Дишането й се успокои. Очите й намериха лицето му. Заплака някак по-нормално. Отпусна се в прегръдката му и се вкопчи в него като удавник за сламка. Той я прегърна и я остави да се наплаче на рамото му, като й повтаряше, че всичко е наред. Толкова се беше уплашил да не я загуби в отвъдния свят, че също не искаше да я пусне. Протегна ръка надолу, вдигна одеялото и я уви колкото се може по-добре. Топлината се връщаше в тялото й, още един знак, че вече е в безопасност. Но Ричард все още мислеше за бързината, с която отвъдният свят я издърпа обратно при себе си. Не предполагаше, че това може да се случи. Тя не остана задълго там, долу, и той не знаеше точно как бе успял да я върне, знаеше само, че изобщо не беше станало бързо. Огънят хвърляше мека червена светлина и хралупестият двор му се стори райско място. Ричард знаеше, че това е само илюзия.
Дълго я държа в прегръдките си, като я галеше по косата и я люлееше нежно. Нещо в начина, по който тя се притисна в него, му подсказа, че вероятно отдавна никой не я е държал в прегръдките си и не я е успокоявал. Не знаеше нищо за магиосниците, нито за магията, но никой не би изпратил Калан отвъд границата, без да има някаква много основателна причина за това. Запита се каква ли е тя. Отблъсквайки се от рамото му, тя седна и го погледна смутено. Съжалявам. Не биваше да те докосвам по този начин. Бях. Всичко е наред, Калан. Първото задължение на всеки приятел е да осигури рамо, на което да можеш да поплачеш. Тя кимна, но не повдигна глава. Ричард почувства погледа и върху себе си, докато сваляше супата от огъня, за да поизстине. Хвърли в пламъците още едно дърво, от което излетяха искри и се завихриха нагоре с дима. Как го правиш? Кое? Как задаваш въпросите си така, че главата ми се изпълва с картини и се чувствам длъжна да ти отговоря дори когато нямам намерение да го правя? Той повдигна рамене и изпита известно чувство на задоволство. Изет ме е питал. Предполагам, че е нещо, с което съм се родил. Понякога си мисля, че е проклятие. Той отвърна очи от огъня и отново я погледна. Съжалявам, Калан, че те попитах какво си видяла там. Беше необмислено. Понякога здравият разум отстъпва пред любопитството ми. Съжалявам, че ти причиних болка. Ти попадна обратно в отвъдния свят, макар че това не биваше да се случва, нали? Така е, не биваше. Сякаш когато си спомних какво съм видяла там, се появи някой, който е очаквал този момент, за да ме върне обратно там. Страхувам се, че ако ти не беше до мен, щях да потъна там долу. В тъмнината видях светлинка. Ти направи нещо, което ме върна обратно. Ричард замислено повдигна лъжицата. Може би просто ти доказах, че не си сама. Калан леко свира мене. Може би. Имам само една лъжица. Ще се сменяме. Гребна веднъж от супата и духна, преди да я опита. Не е най-доброто, което съм правил, но е по-добре от ритник в корема. Думите му произведоха търсения ефект. Калан се усмихна. Той и подаде лъжицата. Ако ще ти помагам да се измъкнеш от следващата четворка, да оцелееш, ще се наложи да отговаряш на въпросите ми. Тя кимна. Разбирам. Прав си. Той я остави да хапне малко супа, преди да продължи. И какво станало, след като се появили границите? Какво станало с великия магиосник? Преди да му подаде лъжицата, тя си взе малко наденичка. Преди границите да бъдат завършени до край, се случило още нещо. Докато великият магиосник държал надалеч магията му, пан Исрал замислил последното си отмъщение. Изпратил четворка от Дъхара. Те убили жената на магиосника, също и дъщеря му. Ричард я погледна. И как отвърнал магиосникът на Рал? Изпратил магията обратно при него, като го затворил заедно с нея в Дъхара, докато границата бъде напълно готова. Миг преди тя да бъде завършена, магиосникът изпратил през нея едно кълбо магиоснически огън, което, преди да стигне до Дъхара, се докоснало до отвъдния свят и по този начин придобило силата и на света на живите, и на света на мъртвите. В същия този миг границата била напълно завършена. Ричард никога не беше чувал за магиоснически огън, но си помисли, че едва ли е нещо, което се поддава на обяснение. И какво станало с пан Исрал? Ами границата вече била издигната, така че никой не може да каже със сигурност, но ми се струва, че едва ли някой би искал да бъде на неговото място. Ричард и подаде лъжицата и тя хапна още малко, докато той се опитваше да си представи как ли изглежда справедливият гняв на един магиосник. След няколко хапки тя му върна лъжицата и продължи. Отначало всичко вървяло добре, но по едно време съветът на Средната земя започнал да се занимава с неща, които великият магиосник определил като безчестни. Явно е било нещо, свързано с магията. Той установил, че съветът не спазва даденото обещание относно това как да се контролира силата на магията. Казал им, че лъчността и делата им ще предизвикат ужаси, по-страшни от преживените през войните. Но те си мислели, че по-добре от него знаят да боравят с магията. Избрали политически лидер, въпреки че нямали право да правят това. Човекът трябвало да бъде посочен от магиосник, единствено от магиосник. Изпаднал в ярост, той ги уведомил, че единствено магиосник притежава способността да избере истински призвания за тази длъжност човек, че единствено магиосник може да го назначи.
Великият магьосник имал и ученици, но фалшността си и те били преминали на страната на съвета. Той бил бесен. Казал, че жена му и дъщеря му напразно са загубили живота си. Накрая ги заплашил, че ще ги накаже по възможно най-тежкия начин, като ги остави да понесат последствията от собствените си действия. Ричард се усмихна. Това му прозвуча като нещо, което Зед би казал. Великият магьосник прибавил, че щом като така добре знаят кое как се прави, значи нямат нужда от него. Отказал им всякаква по-нататъчна помощ и изчезнал. На тръгване хвърлил върху тях магьосническа мрежа. Какво е това магьосническа мрежа? Магическо заклинание. На тръгване го хвърлил върху всички, правейки така, че да забравят името му, да забравят дори как изглежда. Ето защо никой не знае нито кой е той, нито как се казва. Вглъбена в мислите си, Калан хвърли една съчка в огъня. Ричард се върна към супата си, в очакване тя да продължи с разказа. След няколко минути тя подхвана отново. В края на миналата зима се появи движението. Той вдигна поглед, отдалечавайки от устата си пълната с супа лъжица. Кое движение? На мрачния рал. То сякаш изникна от нищото. Изведнъж тълпи от хора в по-големите градове започнаха да скандират името му, наричайки го татко Рал. Твърдяха, че бил най-ревностният привърженик на мира, който някога се е раждал. Странното е, че той е син на пан Исрал от Дахара, живял от другата страна на границата, така че откъде хората биха могли да знаят каквото и да било за него. Тя млъкна, за да му даде възможност да осмисли важността на думите й. Както и да е, не след дълго през границата започнаха да прелитат змейове. Те убиха доста хора, преди всички да разберат, че нощем не трябва да излизат от къщите си. Но как са преминали през границата? Тя е започнала да губи силата си, само че никой не го е знаел. Този процес започна най-напред от високите части, така че змейовете можеха да прелитат отгоре. През пролетта тя напълно изчезна. Тогава в големите градове влезе националната армия на мира, армията на мрачния рал. Вместо да се бият с тях, тълпи от хора в средната земя ги посрещаха с цветя навсякъде, където се появяваха. Онези, които не го правеха, биваха обесени. Ричард я погледна с широко отворени очи. Войниците ли ги убиваха? Тя го погледна сериозно. Не. Хората, които хвърляха цветята. Казваха, че онези, другите, били заплаха за мира, така че ги убиваха. Не се налагаше армията да помръдне и пръста си. Сподвижниците на Рал посочваха това като доказателство, че единственото, което желае мрачният Рал, е мира. Та нали неговата армия не убива опозиционерите? След известно време армията се намеси и убийствата спряха. Вместо това опозиционерите биваха изпращани в училище на просветлението, където учеха колко велик е татко Рал, какъв защитник на мира е той. И научаваха ли в тези училища на просветлението колко е велик? Няма по-голям фанатик от сменилия вярата си. Повечето от тях просто си седяха по цял ден, скандирайки името му. Искаш да кажеш, че средната земя не отвърна на нападението? Мрачният Рал излезе пред съвета с предложение да се присъединят към него в един мирен съюз. Онези, които го направиха, бяха обявени за защитници на разбирателството. Останалите бяха окачествени като изменници и екзекутирани публично на часа от самия Рал. Как? Тя вдигна ръка и затвори очи. Мрачният Рал притежава един крив нож, окачен на колана му. Използва го с огромно удоволствие. Ричард, моля те, не ме карай да ти описвам какво правеше с тези хора. Коремът ми няма да го понесе. Щях да те попитам каква беше реакцията на магьосниците на всичко това. Ами това им поотвори очите. След това Рал обяви за противозаконно използването на каквато и да е магия, а ако някой се осмелеше да го направи, ставаше метежник. Трябва да знаеш, че в средната земя магията е част от същността на много хора, на много същества. Това е все едно да те обявят за престъпник, защото имаш две ръце и два крака и да те накарат да си ги отрежеш. По-късно обяви за противозаконен огъня. Ричард вдигна поглед от супата. Огънят. Защо? Мрачният Рал не обяснява заповедите си. Но магьосниците използват огън. Макар че Рал не се страхува от тях. Той притежава повече сила, отколкото баща му изобщо някога е имал, повече от всеки друг магьосник. Учениците му даваха различни обяснения на тази забрана, най-често казваха,
че огънят е бил използван срещу бащата на мрачния Рал, така че той го приема за знак на неуважение към рода му. Ето защо искаш огън. Тя кимна. Да запалиш огън не където трябва в средната земя, без одобрението на мрачния Рал и последователите му е все едно да поканиш смъртта при себе си. Тя разрови с клечка земята. Може би и в западната земя е така. Брат ти като че ли не е далеч от мисълта да забрани огъня. Може би. Той я сряза. Майка ни изгоря жива при пожар, в гласа му имаше сериозно предупреждение. Това е причината Майкъл да се тревожи за огъня. Това е единствената причина. И той никога не е намеквал по никакъв начин, че ще го обяви за противозаконен. Каза само, че иска да направи нещо, за да не пострадат и други хора, както пострада майка ни. Няма нищо лошо в това да искаш да предпазиш хората от болката. Калан го погледна изпод вежди. Той не изглеждаше притеснен, когато причини болка на теб. Ричард потисна гнева си, поемайки дълбоко въздух. Знам, че човек би могъл да си помисли нещо подобно, но ти не го разбираш. Той си е такъв. Сигурен съм, че не е искал да ме нарани. Ричард сви коленете си и ги обгърна с ръце. След като майка ни умря, Майкъл започна да прекарва все повече време с приятелите си. Завързваше приятелство с всеки, когато считаше за важен. Някои от приятелите му бяха надути и претенциозни. Татко не харесваше повечето от тях и му го казваше. Спореха. Един ден татко се прибра с ваза, украсена около гърлото с едни такива малки фигурки, сякаш танцуващи по ръба. Гордееше се с нея. Каза, че била стара и че вероятно може да вземе цяла златна монета за нея. Майкъл му отвърна, че ще й вземе повече. Скараха се, накрая татко се съгласи да му даде вазата. Когато Майкъл се върна, хвърли на масата 4 златни монети. Татко дълго време не можа да откъсне поглед от тях. После прошепна с много тих глас, че вазата не струва 4 златни монети и поиска да узнае какво е казал Майкъл на хората. Майкъл му отвърна, че им е казал каквото са искали да чуят. Татко протегна ръка да прибере 4-те монети, но Майкъл стовари своята върху тях. Взе 3-те и каза, че само едната е за татко, тъй като той толкова е очаквал да вземе. И после добави, такава е цената на приятелите ми, Джордж. Тогава за първи път го нарече Джордж. Татко никога повече не му позволи да продава каквото и да било от стоката му. Но знаеш ли какво направи Майкъл с парите? Следващия път, когато татко замина на път, той плати повечето от семейните дългове. За себе си не купи абсолютно нищо. Понякога Майкъл е грубоват в постъпките си, както днес, когато каза пред всички за майка ни и ме посочи, но аз знам. Знам, че той желае най-доброто за всеки. Не иска никой да пострада от огъня. Това е всичко, той просто не иска никой да преживее онова, което ние сме преживели. Просто се опитва да направи най-доброто за всички. Калан не го погледна. Продължи още известно време да рови земята с клечката, после я хвърли в огъня. Съжалявам, Ричард. Не трябваше да съм толкова подозрителна. Знам колко боли да изгубиш майка. Сигурна съм, че си прав, накрая повдигна глава. Прощаваш ли ми? Ричард се усмихна и кимна. Разбира се. Мисля, че ако аз бях преживял онова, което си преживяла, също щях да помисля първо за най-лошото. Съжалявам, че се нахвърлих върху теб. Ако ми простиш грубостта, ще те оставя да доядеш супата. Тя изрази съгласието си с усмивка, докато той й подаваше канчето. Искаше да чуе останалата част от историята, но потисна любопитството си и я изчака да довърши супата, като я наблюдаваше как яде и чак след известно време зададе следващия си въпрос. И така, успяха ли силите на Дахара да завладеят цялата Средна земя? Средната земя е голяма, националната армия на мира се настани само в някои от по-големите градове. Хората в много области не приеха съюза. Но Рал всъщност това не го интересуваше. Не го считаше за проблем. Вниманието му беше насочено в друга посока. Магиосниците установиха, че онова, което преследва истински, е магията, за която великият магиосник предупреди съвета, магията, която те не изучиха поради собствената си алчност. Притежавайки тази магия, мрачният Рал ще стане властелин на всичко, без да се налага да води повече войни. Петима от магиосниците осъзнаха грешката си, разбраха, че в крайна сметка великият магиосник е бил прав.
Те пожелаха да се реабилитират пред него и да спасят средната земя, а заедно с нея и западната от онова, което ще се случи, щом мрачният рал се здобие с търсената магия. Ето защо започнаха да търсят великия магиосник, рал също го търси. Ти каза петима магиосници, колко са общо? Бяха седем, великият магиосник и шестима негови ученици, един от шестимата се продаде на една кралица, изключително недостойна за един магиосник постъпка, тя млъкна за миг, обмисляйки казаното. Както вече ти казах, петимата останали са мъртви. Преди да умрат, претърсиха средната земя на длъж и на шир, но не откриха и следа от великия магиосник. Той не е там. Значи мислят, че е в западната земя. Калан пусна лъжицата в празното канче. Да, той е тук. И са се надявали този велик магиосник да успее да победи мрачния рал, макар те петимата да не са успели. Имаше нещо неясно в разказа и Ричард не беше сигурен дали иска да чуе онова, което ще последва. Не, каза тя след крака пауза. Той също не притежава силата да излезе срещу мрачния рал. Онова, което те искаха, онова, от което се нуждаем, за да се спасим, да оцелеем след всичко, което ни очаква, е великият магиосник да определи човека, който ще заеме длъжността, защото единствено той може да направи това. От предпазливостта, с която тя подбираше думите си, Ричард разбра, че Калан танцува около тайни, за които той не биваше да пита, така че не го направи, като на место това зададе друг въпрос. Защо тогава не тръгнаха да го търсят сами и да го помолят лично? Защото се страхуваха, че ще откаже, а не притежаваха силата да го заставят. Петима магиосници не притежават силата на един като него. Тя поклати глава с тъжна усмивка. Те са негови ученици, хора, които искат да бъдат магиосници. Не са магиосници по рождение, не са се родили с дарбата. Великият магиосник е роден от баща и майка магиосници. Това е в кръвта му, не само в главата му. Учениците му никога няма да бъдат като него. Просто не притежават силата, с която да го накарат да направи каквото искат. Калан млъкна. И той не продължи. С мълчанието си и показа какъв е следващият му въпрос и че ще трябва да получи отговор на него. Най-накрая тя му го даде, изговаряйки думите с тих шепот. И в крайна сметка пратиха мен, защото аз я притежавам. Огънят пръщеше и съскаше. Ричард усети напрежението в нея и знаеше, че с този отговор му е казала максимално възможното по този въпрос, така че известно време помълча, за да се почувства тя в безопасност. Без да я поглежда, постави ръката си върху нейната, а тя от своя страна сложи другата си ръка върху неговата. Как ще познаеш този магиосник? Просто знам, че трябва да го открия, и то скоро, иначе всички сме изгубени. Ричард обмисляше мълчаливо. Зет ще ни помогне, каза накрая. Той може да гадае по облаците. Да намира загубени хора е нещо, което човек като него може да прави. Калан го погледна подозрително. Това намирисва на магия. В западната земя не би трябвало да съществува магия. Той казва, че не била магия, твърди, че всеки може да се научи да го прави. Все се опитва да ме научи. Кажа ли му, че ми се струва, че ще вали, ми се подиграва. Очите му стават едни такива огромни и отвръща. Магия? Ти сигурно си служиш с магия, момчето ми, щом гадаеш по облаците и така узнаваш бъдещето. Калан се засмя. Това и прозвуча добре. Ричард не искаше да я притеснява повече, макар че мрежата на нейната история имаше доста увиснали краища. Тя премълчаваше много неща. Но поне знаеше повече, отколкото преди. Важното беше Калан да намери магиосника и да се скрие, след нея скоро щеше да тръгне нова четворка. Трябваше да се придвижат на запад, докато магиосникът направи каквото беше необходимо. Тя разтвори кесийката на кръста си и извади нещо от нея. След това развърза една връвчица и разгърна краищата на промазана с восък кърпа, в която имаше нещо кафеникаво жълто. Бръкна с пръст вътре и се обърна към Ричард. Това ще помогне ухапванията от мухите да зараснат. Обърни си главата. Мехлемът успокои парещата болка. Ричард разпозна ароматите на някои от растенията и билките, от които беше направен. Зет го беше научил да приготвя подобен мехлем, но саум, който отнемаше болката от външни рани. Когато свърши с него, тя мацна малко и върху себе си. Накрая Ричард и протегна за червената си ръка. Ето, сложи малко и тук. Ричард. Какво си направил? Тази сутрин ме ободе един трън.
Тя внимателно намаза раната. Никога не съм виждала трън, който да наранява така. Този беше голям. Сигурен съм, че до сутринта ще съм по-добре. Мехлемът не успокои болката му, но и каза, че е по-добре, за да не я тревожи. Ръката му беше нищо в сравнение с грижите, които тя имаше на главата си. Наблюдаваше я как връзва отново връвчицата около малкия пакет и го поставя обратно в кесийката си. Беше сбърчила замислено чело. Ричард, ти страхуваш ли се от магия? Той внимателно обмисли отговора си, преди да каже нещо. Магията винаги ме е впечатлявала, винаги ми е звучала вълнуващо. Но вече знам, че съществува и магия, от която трябва да се страхувам. Вероятно това е както при хората. Някой отбягваш, с някой е цяло щастие да се запознаеш. Калан се усмихна, очевидно доволна от отговора му. Ричард, има нещо, за което трябва да се погрижа, преди да заспя. Това е едно вълшебно създание. Ако не се страхуваш, мога да ти го покажа. Отдава ти се изключително рядка възможност. Малко хора са виждали създание като него и малко ще видят за в бъдеще. Но ще трябва да ми обещаеш да излезеш за малко, а когато се върнеш, да не задаваш повече въпроси. Много съм изморена и искам да спя. Ричард посрещна с усмивка оказаната му чест. Обещавам. Калан отново отвори кесийката на кръста си и извади от нея малко тумбесто шишенце с тапа. Около него се извиваха сини и сребристи линии. Вътре нещо светеше. Зелените й очи погледнаха Ричард. Това е нощно дребосъче. Нарича се шар. Невъзможно е да видиш нощно дребосъче през деня, това може да стане само през нощта. Шар е част от магията, с нейна помощ преминах границата. Тя ми беше водачът. Без нея щях да се загубя. Очите на Калан се напълниха с сълзи, но гласът й остана твърд и спокоен. Тази нощ тя ще умре. Не може да живее повече далеч от родното си място и от останалите създания като нея, а няма достатъчно сили, за да премине обратно границата. Шар пожертва живота си да ми помогне, защото ако мрачният рал успее, нейният род ще загине заедно с останалите. Отпушвайки тапата, Калан постави шишенцето върху вътрешната част на дланта си и го издигна между двамата. Малко светещо пламъче се измъкна от шишенцето и се понесе по студения, замъглен въздух във вътрешността на хралупестия бор, като хвърляше навсякъде сребриста светлина. Създанието спря помежду им, рейки се във въздуха, и светлината омекна. Ричард беше слисен. Гледаше онемял, с зяпнала уста. Добър вечер, Ричард Сайфър, каза то с тих гласец. Добър вечер и на теб, Шар, неговият глас също не бе много по-силен от шепот. Благодаря ти, че днес помогна на Калан. По този начин ти оказа помощ и на целия мирот. Ако някога се нуждаеш от помощта на нощните дребосъчета, изречи името ми и те ще ти се притекат на помощ, тъй като не съществува враг, който да го знае. Благодаря ти, Шар, но средната земя е последното място, където бих искал да отида. Ще помогна на Калан да намери магиосника, но след това трябва да отидем и двамата на запад и да се скрием от онези, които искат да ни убият. Изглежда, нощното дребосъче се беше завъртяло на другата страна и се беше замислило. Сребристата светлина стопляше лицето на Ричард и го изпълваше с чувство на сигурност. Щом такова е желанието ти, направи го, каза Шар. Ричард почувства облегчение. Светлинката между него и Калан се преобърна още веднъж във въздуха. Шар направи последно завъртане. Но знай едно, мрачният рал преследва и двама ви. Без отдих, без почивка. Бягаш ли, ще те открие. В това няма съмнение. Не можеш да се защитиш от него. Той ще убие и двама ви. Скоро. Устата на Ричард беше тъй пресъхнала, че едва преглъщаше. Змеят поне действаше бързо и всичко свършваше за миг. Шар, няма ли начин да се спасим? Светлинката отново се завъртя, хвърляйки от блясъци върху лицето му и върху клоните на хралупестия бор. Шар отново спря. Ако гърбът ти е обърнат към него, очите ти не са. Ще те хване. Това му доставя удоволствие. Ричард впи поглед в Шар. Но, нищо ли не можем да сторим? Мъничката светлинка отново се завъртя, като този път се приближи към него, преди да спре. По-добър въпрос, Ричард Сайфър. Отговорът, който искаш, е вътре в теб. Трябва да го потърсиш. Трябва да го потърсиш или той ще убие и двама ви. Скоро. Колко скоро? Гласът му стана по-груб, не можеше да се въздържи. Въртейки се, светлинката се отдръпна.
Той нямаше да изпусне тази възможност, без да стигне поне до нещо, на което може да разчита. Нощното дребосъче спря. През първия ден на зимата, Ричард Сайфър. Когато слънцето се изкачи на небето. Ако мрачният рал не ви убие до тогава и ако не бъде спрян, тогава през първия ден на зимата, когато слънцето се изкачи на небето, моят род ще загине. И вие двамата ще загинете. А той ще се забавлява. Ричард се чудеше какъв ли е най-добрият начин да зададеш въпрос на въртяща се светлинка. Шар, Калан се опитва да спаси твой род. Аз искам да й помогна. Ти жертваш живота си, за да й помогнеш. Ако се провалим, всички ще загинат, ти току-що го каза. Знаеш ли за нещо, което може да ни помогне срещу мрачния рал? Светлинката се завъртя и се понесе в кръг във вътрешността на бора, осветявайки местата, по край които минава. Тя се спря отново пред него. Вече ти казах. Отговорът е вътре в теб. Намери го или ще умреш. Съжалявам, Ричард Сайфър. Искам да помогна. Не зная отговора. Зная само, че е вътре в теб. Съжалявам, съжалявам. Ричард кимна, прокарвайки пръсти през косата си. Не знаеше кой е по-объркан, той или Шар. Огледа се и видя Калан да седи спокойно, с поглед, вперен в нощното дребосъче. Шар се завъртя и почака. Е добре, можеш ли да ми кажеш защо се опитва да ме убие? Защото помагам на Калан ли, или поради друга причина? Шар се приближи. Друга причина. Тайни? Какво? Ричард скочи на крака. Нощното дребосъче го последва нагоре. Не знам защо. Съжалявам. Само че ще го направи. Как се казва магиосникът? Добър въпрос, Ричард Сайфър. Съжалявам. Не знам. Ричард седна обратно на земята и зарови лице в ръцете си. Шар се завъртя, пръскайки наоколо светлина и политна на бавни кръгове около главата му. Той по някакъв начин усети, че тя се опитва да го успокои, а също и че краят й наближава. Тя умираше, а полагаше усилия да успокои него. Опита се да преглътне буцата в гърлото си, за да може да говори. Шар, благодаря ти, че помогна на Калан. Животът ми, който, както изглежда, ще е доста кратък, вече е удължен, защото тя ме предпази да не направя нещо много глупаво днес. Животът ми стана по-хубав и от това, че я познавам. Благодаря ти, че помогна на приятелката ми да премине през границата. Погледът му се размъти. Нощното дребосъче долетя до него и го докосна по челото. Гласът ти сякаш звучеше не само в ушите, но и в главата му. Съжалявам, Ричард Сайфър. Не зная отговорите, които ще те спасят. Ако ги знаех, повярвай ми, щях да бъда нетърпелива да ти ги кажа. Но виждам доброто в теб. Вярвам в теб. Зная, че вътре в себе си притежаваш онова, от което се нуждаеш, за да успееш. Ще дойдат времена, когато ще се съмняваш в силите си. Не се предавай. В такива мигове си спомни, че вярвам в теб, че съм убедена в способността ти да завършиш до край започнатото. Ти си рядко срещен човек, Ричард Сайфър. Вярвай в себе си. И пази Калан. Той установи, че очите му са затворени. Сълзите му се стичаха свободно, а буцата в гърлото спираше дишането му. Наоколо няма змейове. Моля те сега да ме оставиш насаме с Калан. Наближава моментът. Ричард кимна. Довиждане, Шар. За мен беше изключителна чест да се запозная с теб. Той излезе, без да ги погледне. Звезда, звезда, звезда. След като Ричард излезе, нощното дребосъче долетя до Калан и се обърна към нея с истинското име. Майко изповедник, времето ми изтича. Защо не му каза коя си? Калан стоеше с свити рамене, отпуснала ръце в скута си, загледана в огъня. Не мога, Шар, още не. Изповедник Калан, това не е честно. Ричард Сайфър ти е приятел. По лицето на Калан започнаха да се стичат сълзи. Нима не виждаш. Точно за това не мога да му кажа. Ако му кажа, той ще престане да ми бъде приятел, ще престане да се грижи за мен. Ти не можеш да си представиш какво означава да бъдеш изповедник, всеки да се страхува от теб. Той ме гледа в очите, Шар. Малцина са се осмелявали да го правят. Никой никога не ме е поглеждал като него. В очите му се чувствам в безопасност. Той достави радост на сърцето ми. Може да научи от някой друг, преди ти да му кажеш, изповедник Калан. Тогава ще стане по-лошо. Тя вдигна поглед към нощното дребосъче, очите й плуваха в сълзи. Ще му кажа, преди това да се случи. Играеш опасна игра, изповедник Калан, предупреди я Шар.
той може да се влюби в теб. Ако му кажеш след като това се случи, думите ти могат да го наранят невъзвратимо. Няма да позволя това да се случи. Ще избереш ли него? Не. Прикря съка на калан нощното дребосъче се завъртя на другата посока, след това бавно се приближи обратно до лицето й. Изповедник Калан, ти си последната от твой род. Мрачният рали изби всички останали. Дори сестра ти, Дени. Ти си майката изповедник. Трябва да си избереш другар. Не мога да избера някой, за когото ме е грижа. Никой изповедник не би го направил, изхлипа тя. Съжалявам, майко изповедник, изборът е твой. Калан сви колене, обгърна ги с ръце и отпусна отгоре глава. Раменете й потръпваха от плач, гъстата й коса падаше на вълни около тялото й. Шар направи бавен кръг около главата й, като хвърляше от блясъци сребриста светлина край себе си и се опитваше да успокои спътницата си. Продължи да се носи в кръг, докато хлипането на калан утихна и накрая съвсем спря. Тогава шар отново запърха отпред й. Тежко е да си майка изповедник. Съжалявам. Тежко е, съгласи се калан. Голям товар на раменете ти. Голям, отново се съгласи калан. Нощното дребосъче леко кацна на рамото на жената и потъна в мълчание, докато калан гледаше в тренчено огъня, горящ на малки, бавни пламъци. След известно време нощното дребосъче се отдели от рамото и политна напред към лицето на калан. Щеше ми се да остана още с теб. Беше хубаво. Щеше ми се да прекарам повече време с Ричард Сайфър. Задава добри въпроси. Но часът настъпи. Съжалявам. Умирам. Имаш думата ми, Шар, че ако се наложи, ще пожертвам живота си, за да спра мрачния рал. За да спася твой род и всички останали. Вярвам в теб, изповедник Калан. Помогни на Ричард, Шар се приближи. Моля те, преди да умра. Ще ме докоснеш ли? Калан се отдръпна назад, отдалечавайки се от дребосъчето, докато гърбът й опря в ствола на дървото. Не. Моля те. Не, повтаряше тя, клатайки глава. Не ме карай да правя това. Очите й отново се изпълниха със сълзи. Тя постави разтреперани пръсти върху устните си, опитвайки се да сдържи плача си. Шар се приближи до нея. Моля те, майко изповедник. Чувствам тъй силно болката от самотата, когато съм далеч от другите. Никога повече няма да бъда с тях. Толкова боли. Вече тръгвам. Моля те. Използвай силата си. Докосни ме и ме остави да отпия от сладката агония. Остави ме да умра, вкусвайки любовта. Пожертвах живота си, за да ти помогна. Не поисках нищо в замяна. Моля те. Светлината на шар отслабваше, стопяваше се. Калан плачеше и държеше лявата си ръка върху устните. Най-накрая протегна дясната, докато треперещите й пръсти докоснаха дребосъчето. Във въздуха се блъсна гръмотевица без гръм. Страхотният удар разклати дървото и от него заваля дъжд от мъртви борови иглички, някои от които се запалиха, докосвайки огъня. Мътният сребрист свят на шар се промени в искрящо розов, който ставаше все по-наситен. Гласът ти беше слаб. Благодаря ти, Калан. С Богом, моя любов. Искрицата живот отслабна и се стопи. Звезда, звезда, звезда. След като усети гръмотевицата без гръм, Ричард изчака още известно време и се върна в хралупестия бор. Калан седеше с ръце около коленете и брадичка, опряна в тях, загледана в огъня. Шар. Попита той. Отиде си, отговорът дойде с далечен глас. Той кимна и като я хвана за ръката, я отведе при постелката в дъното и я сложи да легне. Тя се подчини, без да каже нищо и без да се съпротивлява. Ричард я покри с одеялото, върху което натрупа малко слама, за да запазва топлината през нощта, след това сам се зарови в сламата край нея. Калан се обърна на една страна, отдалечавайки се от него, и му обърна гръб като дете, което, предусетило опасността, обръща гръб на родителите си. Той също го почувства. Нещо ставаше с тях. Нещо ужасно. Тя вече беше заспала. Той знаеше, че трябва да му е студено, но не усещаше студ. Ръката му пулсираше. Беше му топло. Лежеше и мислеше за гръмотевицата без гръм. Питаше се как ли щеше Калан да накара великия магьосник да направи каквото тя иска от него. Хрумна му нещо, което го ужаси. Преди да успее да се притесни повече, той също заспа.